Рабиндранът умрял с думите. Не можах да изпея песента, която бях дошъл да изпея. Опитах всичко възможно, но всеки път нещо липсваше. Може би в съществуването не е възможно съвършенство. Ето защо последната дума не може да бъде казана. Или може би самото мълчание е последната дума. Тишината, дълбочината на тази тишина. Ако човек може да я разбере, той е чул последната дума. Но никой не е бил в състояние да я произнесе. Тя не идва до устните, тя е твърде божествена, а устните са толкова светски. Дълго и нерешително изпитваше тежеста на Жезъла в ръката си. Просто си представете за Ратустра, със доя Жезъл в ръката си, бъда лбоко мълчание. Той е казал много прекрасни неща, с огромна стойност. И това, че изпитва тежестта на Жезъла в ръката си, показва неговото вътрешно състояние. Той се опитва да каже или да не каже, това може ли да се произнесе или аз копнея за невъзможното. Накрая рече тъй и неговият глас се беше изменил. Това е вторият път, за който се казва, че гласът му се е изменил. Първият път гласът му се изменя, когато говори за любовта като върховна ценност и поглежда в тишина учениците си с голяма. Нежност и любов. Гласът му се изменил. Той станал глас повече от сърцето и по-малко от ума. Той забравил логиката, спомнял си само. Любовта. Зрът устра вече не привеждал никакви аргументи, по-скоро самото му присъствие се превърнало в единствения аргумент. Той бил любов, неговата ценност била вътрешно присъща. Той бил толкова. Безполезен, колкото и красотата на звездната нощ, или красотата на лотособия цвят, или на музиката, която чуваш, когато вятърът премине през Боровата гора. И от него се излъчвало сияние, светлината му не идвала от някъде другаде светлината му. Идвала от неговото най-дълбоко същество и подобно на бликащи избор се разпръсквала и изсипвала върху другите. За първи път гласът му се изменил. Това е вторият път и гласът му отново се е изменил, защото ако човек може да се премести от главата в сърцето, може да се премести и още по-дълбоко от сърцето в съществото. Главата е много рационална, убедителна, обаче е опровержима. Сърцето е и рационално, нелогично, но е неопровержимо. Съществото е отвъд двете. То не е нито рационално, нито ирационално. То е надрационално. Тук не става дума за опровергаване или неопровергаване, то е самоочевидно. Така че, изреченията, които следват, са самоочевидни от най-дълбоката част на съществото на Заратустра. Сам тръгвам аз сега, мои ученици. И вие като мене тръгнете сами по пътя си, такава е моята воля. Той за първи път променя начина по който се обръща към тях. Преди се е обръщал към същите хора като братя Мои, а сега казва Мои ученици. Това е голяма промяна да наречеш другите хора братя. Тъй като ние сме родени на една и съща земя, подкрепени сме от едно и също небе, подхранвани сме от едни и същи звезди, ние сме братя. Но това не създава дълбоки мостове между нас, то е просто установяване на един факт обаче нещата междувременно са се променили. Докато той говорил за най-висшата ценност и нейните качества, братята преминали през метаморфоза. Сега те го. Слушали така, както се слуша учител. Те го припознали. Той вече не бил чужденец. Не бил повече просто някой от тълпата. В съзнанието им проблеснало, че по някаква случайност те са били благословени с това, че са намерили учител. И той прочел в очите им промяната когато погледнеш на някого като на учител, очите ти излъчват толкова много любов, че любовта, която хората са. Свикнали да познават, остава далеч назад. Обикновената биологична любов се превръща почти в презрение. В момента, в който се е познал и очите ти са се, изпълнили с любовта към учителя. Да се влюбиш в едно прекрасно тяло е нещо, което е много повърхностно. Влюбването в едно прекрасно същество притежава някаква допълнителна дълбочина, то е неизмеримо и от тук промяната. Сам тръгвам аз сега и от тук тези думи и това решение. Сам тръгвам аз сега, мои ученици, и вие като мене тръгнете сами по пътя си. Аз не казвам просто тръгвайте си, защото можете да си тръгнете и да не бъдете сами. Можете да си тръгнете от мен и да бъдете сред тълпата. Аз ви отнех от тълпата, сега искам дори мен да напуснете. Искам да се запознаете с вашето уединение, с неговата красота, с неговото изискано блаженство, с неговия екстаз. Аз си тръгвам сега и вие си тръгнете и бъдете сами. Сега той говори така, както говори един учител. Такава е моята воля. Просто малка промяна в думите и цели светове се променят. В началото Заратустра казвал, моля ви да разберете, сега той заповядва. Това трябва да бъде така. Аз тръгвам сам, вие трябва да сте сами. Наистина аз ви съветвам. А това изречение е върховно. Никое друго изречение в цялата история на мистицизма, на всички философии и на всички религии не може да се сравнява с него. Наистина аз ви съветвам. Отделете се от мене и се бранете от зратостра. Защото аз мога да се превърна в затвор за вас. Аз мога да се превърна във ваше духовно робство вие можете да започнете да зависите от мен. И той е много строг. Бранете се от Заратустра. А още по-добре. Срамувайте се от него. Може би измамил вие той. Той прекъсва всички мостове. Той ти разчиства пътя да бъдеш абсолютно сам. Защото извън това да преживееш своята самота, не. Съществува религия, не съществува медитация, не съществува нищо, което би имало някаква стойност. Истинският учител винаги помни, че не трябва да застава на пътя. Той е последната преграда. Лесно е да се отречеш от богатствата си, лесно е да изпаднеш от семейството си, да напуснеш съпруг, съпруга, майка, деца. Най-трудното нещо е да напуснеш учителя. Това е последната бариера. Но всеки учител, който е достоен за името си, си създава начини. Ученикът не може да се справи сам. Той е твърде нов на пътя. Учителят трябва да му даде смелост, достатъчна смелост, така че той да може да напусне дори учителя си и да навлезе в пълната самота. Човекът на познанието трябва не само да обича своите врагове. Това е което Исус казва – обича и враговете си. Това изречение се смята за много наситено с смисъл, със значимост, но то е обикновено светско. Всеки учител по морал може да каже – обича и враговете си. Заред устра е направено друго тесто, той заявява човекът на познанието трябва не само да обича своите врагове, а и да умее да мрази приятелите си. Ето защо казва. Пази се от своя най-голям приятел, от Заратустра, а още по-добре. Срамувайте се от него. Може би измамил вие той. Зле се отплаща човек на своя учител, ако цял живот остане само ученик. Учителят иска от теб да бъдеш учител, да не оставаш ученик. Всеки учител, който иска да си останеш завинаги ученик, не е учител. Той е фалшив, той експлуатира в името на духовността и създава някаква обвързаност и робство в душите на хората. Истинският ученик ще се отплати един ден на учителя, като сам той стане учител. Това изобщо не означава неуважение. То е най-голямото уважение. Ученикът е осъществил копнежа на учителя. И защо не искате да разкъсате моя венец? Вие ме почитате, ала какво ще стане, ако един ден почита ви рухне. Пазете се, да не ви смаже идолът, който сте си издигнали. Вие твърдите, че вярвате в Заратустра. Ала какво значение има Заратустра? Вие сте вярващи в мене. Ала какво значение имат всички вярващи люди? Човек от калибъра на Заратустра не иска вярващи. Светът е пълен с вярващи. Заратустра иска хора, които са готови да се променят тотално. Вярата никого не променя. Тя просто се превръща в част от паметта ти. Тя не докосва твоето същество. Тя по никакъв начин не променя твоите действия. Тя не дава ново качество на твоя живот, не извиква на живот свръх човека. Той е прав. Не ми вярвайте. Разбирайте ме. И нека чрез това разбиране във вас да се случи революцията. Голата вяра е твърде ефтина, тя е заблуда. Целият свят живее в заблуда. Оня ден ме информираха, че в Гърция хиляди акра земя принадлежат на гръцката православна църква и министър-председателят на Гърция иска да раздаде тази земя на бедните. Църквата и особено онзи същият архиепископ, който искаше да ме изгори жив, протестира много енергично. Правителството е направило проучване и то е толкова показателно, а такава би. Могла да се окаже ситуацията, повече или по-малко, във всяка страна. 94% от хората са кръщавани в гръцката православна църква, но само 4% от тях изобщо ходят на църква. 90% просто се самозалъгват. Те са вярващи, но тяхната вяра не е достатъчна дори да ги доведе всяка неделя на църква. А какво да кажем за дългото поклонение от човека до свръх човека? Ала какво значение има за Ратустра? Само човек с огромно значение може да каже това. Вие сте вярвайки в мене. Ала какво значение имат всички вярващи люде. Светът си е останал същият от хиляди години насам човекът не се е придвижил и на сантиметър, що се отнася до съзнанието. Каква полза от вярването? Време е да започнем по друг начин да се отнасяме към хора като Заратустра, а не чрез вярата. Вярвал си в Буда, вярвал си в Махавира, вярвал си в Кришна, вярвал си в Исус, вярвал си в хиляди други. Но вярата ти не е променила нищо в теб. Заратустра не иска вяра, а истинска революция в твоето същество. Ако си го разбрал, няма да вярваш ще продължиш да търсиш истината. Ще продължиш да търсиш вътре в себе си извора на живота и любовта. Ако се влюбиш в Заратустра, тази любов може само да бъде проявена и то не като вярваш в него, а като направиш мечтата му реалност, като направиш така, че свръх човекът да се появи на земята, като изчезнеш като човек и създадеш на свое място свръх човека. Всички вярвания са сторили само едно нещо. Те са дали на хората фалшива идентичност. Можеш да станеш християнин и без да бъдеш разпнат. Можеш да станеш будист и без да преминаваш през дългия процес на медитацията. Можеш да започнеш да вярваш, без да правиш каквото и да било. И да се самозалъгваш, че правиш всичко за своето духовно израстване. А вярата е сторила и още нещо. Тя е причинила толкова много кръвопролитие на земята, колкото изобщо е възможно на место да донесе повече любов на света, тя е донесла повече омраза. На место да създаде свръх човека, тя е създала подчубешки същества, същества, които дори са паднали по ниско от човека. Само преди няколко дни в Палестина, тъй като там има толкова много глад, скоро тя ще се превърне във втора Етиопия, а политиците не ги е грижа за глада, всичко, от което се интересуват, е как да унищожат Израел, защото Израел е бил част от Палестина, и те искат да си я възвърнат. Тя не може да се дава на евреите. Тя е мухамеданска страна. Затова техните политици се бият, правят всякакви терористични актове, а никой не го е грижа за собствената му страна, че хора умират. И хората са поискали да им се разреши да ядат човешко месо, защото храната е. Толкова малко, а труповете са толкова лесно достъпни, тъй като терористите убиват хора. И ще се очудите, че религиозните авторитети на Палестина са се съгласили, че ако разполагаш с труп, можеш да си го изядеш. Днес труп, утре жив човек. Каква разлика може да има тук, веднъж, щом позволиш да се яде човешка плът? Днес има толкова много трупове, защото терористите убиват хора. Но утре ще се появят магазини и ще има професионални убийци, защото човешкото месо ще трябва да се продава като храна. И кой ще ги възпре, ако хората започнат да убиват други хора, просто за да се хранят? Това не е само в Палестина. То ще се случи дори и в страна като Индия. То се е случвало. По време на големия глад в Бенгал, дори и майките са изяждали собствените си деца. А други майки, които не са имали смелостта да изядат децата си, са ги продавали, като са знаели много добре, че те ще бъдат изядени от някой друг и са могли да купят с парите деца та на някой друг. Трудно е да убиеш собственото си дете, но някой друг може да ео направи. Можеш да убиеш нечие друго дете. Уредено е по много лесен начин. Но може ли да се каже, че тези хора се развиват в посока на девет, но по-добро човечество? Прави ли се някъде по света каквото? И да било усилие. Към края на този век, канибализмът и да бъде широко разпространен феномен. Добре известно е, че според канибалите няма месо, което да е по-вкусно от човешкото. Веднъж дом си опитал човешко месо, никое месо не може да се сравни с него. Той е деликатес. Какво са сторили нашите вярвания? Те са ни превърнали в индуисти, в мухамедани, в християни. Те са ни разделили на народи. Те са унидожили простата идея за една земя, едно човечество, едно семейство. Заратустра е прав. Какво значение имат всички вярващи люде? Вие не бяхте още подирили себе си. Тогава намерихте Мене. Зратустра може да има значение за Вас, ако след като Го срещнете, започнете да търсите Себе Си. По никакъв друг начин Той не може да има значение за Вас. Вие не бяхте още подирили Себе Си. Тогава намерихте Мене, не сте търсили Себе Си. Не бяхте намерили Себе Си, когато намерихте Мен. Ако сега се успокоите с тази вяра, с думите на Зратустра, кога ще намерите Себе Си? Сега Зратустра и неговите думи ще се превърнат в преграда. А Зратустра иска да се превърне в търсене, в предизвикателство, в приключение за вас. Така правят всички вярващи. Затова въжи толкова малко всяка средна точка вяра. Сега ви повелявам да изгубите мене и да намерите себе си, и едва когато се отречете всички от мене, аз ще се върна отново при вас. Той им дава едно велико обещание. Едва когато всички от вас са ме отрекли, и са намерили себе си, ще се бърна при вас. Наистина с други очи, братя мои, ще потърся аз изгубените си ученици. С друга обич ще ви обикна аз тогава. Забелязвате ли промяната, той отново ги нарича братя. Наистина с други очи, братя мои, ще потърся аз изгубените си ученици. С друга обич ще ви обикна аз тогава. Сега той ги нарича братя с едно ново значение, защото те, ще бъдат учители на базата на собствения си авторитет, точно както и той е учител. Думата е същата, но смисълът е напълно различен. Първия път това е била само една формалност – установяване на фактите. Сега е реалност от по порядък. Когато един учител нарече свой ученик, брате мой, той признава, че си намерил себе си. Ето защо той казва, с други очи ще те погледна. А един ден вие станете още и мои приятели и деца на едничка. Надежда. Тогава ще бъда за трети път аз при вас, за да отпразнувам ведно с вас великото пладне. Това е великата надежда на Заратустра за човечеството. Той я нарича великото пладне. А великото пладне ще настъпи, когато човек стои в зенита на пътя си между животно и свръх човек и празнува пътя към залеза като своя върховна надежда. Защото е път към едно ново утро, към един нов ден, към едно ново раждане, раждането на свръхчовека. Тогава залязващият сам ще се благослови, защото ще премине към свръхчовека, а слънцето на неговото познание ще стои в зенита на пладнето му. Мъртви са всички богове. Сега ние искаме да живее свръхчовекът. Нека в деня на великото пладне това бъде нашата последна воля. Това не е само негова надежда. Това е надеждата на всички велики мечтатели, на всички велики визионери, на всички велики души, които могат да видят грозната реалност на човека и които могат също да видят изключително прекрасния потен, цял, скрит в тази грозна реалност, които могат да видят животното, които могат да видят изкрития в теб Бог. Но хората започват да вярват. Вярата не помага. Сега има нужда от действие, от едно единствено действие готовност да умреш във всичките си грозни качества. И да родиш себе си в ценностите на истината, на любовта, на състраданието, на творчеството. Миналото е било управлявано от един Бог, който е създал света. Нека нашето бъдеще да е бъдеще на сътворяване на Бог от нашето съзнание. Това ще бъде пладнето, великото пладне от мечтата на Зратустра. Трудно е да се каже кога ще настъпи то, но едно нещо е сигурно, че то трябва да дойде, защото човекът не може вечно да остане грозен просто един братов чет на животните. Той трябва да достигне звездите. Той трябва да отиде отвъд себе си. И само в това отиване отвъд себе си се състои истинската религия. Те Р. Е малък и кратко, рече Заратустра. 20 римско глава на Блажените острови Заратустра се връща в планината, където живее в уединение в продължение на много години, докато една сутрин сънува сън изпълнен с нова решителност и с непреодолимо желание да сподели своите думи с приятелите си, Заратустра говори тъй. Гледайте само какво обилие около нас. Едно, върху едно от това преизобилие не е зле да хвърлиш поглед навън, към далечни морета. Нявга казвахте Бог, когато поглеждахте към далечни морета, сега съм ви научил да казвате свръхчовек. Бог е догадка. Но аз искам вашата догадка да не се простира по-далеч от творческата ви воля. Бихте ли могли вие да сътворите Бог? Тогава не ми говорете за никакви богове. Но вие без друго бихте могли да сътворите свръхчовека. Не самите вие, може би, братя мои, но вие бихте могли да се претворите в бащи и прадедина свръхчовека. И това нека бъде вашата най-сполучлива творба. Бог е догадка. Но аз искам вашата догадка да е ограничена в рамките на представимостта. Бихте ли могли да си представите Бог, но нека това да бъде за вас воля наистина истина. Всичко да се превърне в човешки представимото, човешки зримото, човешки. Осезаемото, собствените си сетива, вие трябва до край да следвате. А това, което досега сте назовавали ваш свят, трябва те първа да бъде сътворено от вас. От вашия разум, вашата воля и вашата любов, по вашия образ трябва да се образува светът. И наистина ще стане за ваше щастие, о, просветлени! Но нека да ви открия напълно сърцето си мои приятели, ако наистина имаше богове, как бих се сдържал аз да не стана Бог? Следователно няма богове. Наистина аз извлякох заключението, но сега то ме извлича. Бог е догадка. Ала кой би изпил всичката мъка на тази догадка, без да умре? Редно ли е да се отнеме на Твореца вярата му и на Орела летежат в неговите сини? Да онини, зло, зова, аз това и противочовешко цялото това учение е за единосъщния и съвършения и неподвижния и самодостатъчния и непреходния. Ала за време и случване трябва да говорят най-добрите символи и притчи. Възхвала трябва да бъдат те и оправдание на всяка преходност. Цялото чувство страда в мен и е като в затвор. Ала искането ми идва винаги като мой освободител и благовестник. Искането освобождава. Това е истинското учение за волята и свободата. Тъй ви учи Заратустра. Заратустра е цяла мина с оригинални мисли и изключи телни прозрения. Бог винаги е бил творецът на света. Заратустра иска да покаже, че самата идея за творец на света унищожава нашата свобода. Ние се превръщаме в творение, а всичко, което е сътворено, може и да се унищожи. Всичко това зависи от някакъв капризен Бог. Самата хипотеза, самото предположение за Бога е толкова. Абсурдно, че е направо невъобразимо как е могло човечеството да живее с тази идея в продължение на хиляди години. Хипотезата за Бога създава повече проблеми, отколкото решава. Тя нищо не решава, а една хипотеза е необходима, за да решава проблеми. Хипотезата за Бога само е създала цяла джунгла от проблеми. Всички богословски системи, всички религии, всички храмове, църкви, синагоги. И всички те се основават на една толкова. И рационална хипотеза, при това не само ирационална, но и немислима. Например, според християнството Бог е създал света точно 4004 години преди Исус Христос да се роди. Как са успели да открият тази цифра 4 години преди Исус Христос, никой не може да каже, защото не би могло да има никакви свидетели. Самата идея, че е могло да има свидетели, означава, че светът вече го е имало. Бог сигурно е създал света без никакви свидетели. Кой? Тогава е човекът и какво право е имал да дава това число 4004 години? На какво основание християнството не привежда никакви доводи? Няма възможност да се дадат каквито и да било доводи и естествено възниква въпросът какво е правил Бог преди това, защото това е един много кратък период само 6000 години от днес. За целия обхват на вечността 6000 години са нищо. Според научните изчисления дори само тази Земя е на 4 милиарда години, нашето Слънце е може би на 6 милиарда години. А нашето Слънце не е най-старото Слънце в галактиката, не е най-голямото. То е само една посредствена звезда и противно на всякаква вяра, открити са градове под Земята, които със сигурност са на 7000 години а в Хималаите са намерени в каменелости на морски животни, което е нещо много странно. Какво са правили морските животни на Хималаите, а те са на почти 80 000 години? Заключението е, че преди 80 000 години, там, където са Хималаите, е имало океан. При някаква катаклизмена промяна Хималаите са се издигнали, а океанът е слязал надолу. Но при този катаклизъм много животни са измрели и мъртвите им тела са останали по върховете на Хималаите. Иначе нямало е как да стигнат до там. Не са могли да излязат от океана. В Китай са намерени човешки тела на 50 000 години, почти непокътнати, защото са били покрити с сняг, който никога не се е стапял. Той ги е запазил. Въпреки всички научни данни, ние не можем да си представим началото на света. Всъщност, самата идея за началото изглежда глупава – защото как може нещо да има начало, когато не е имало нищо? Това означава, че от нищото започва нещо и то без изобщо никаква причина. В даден момент от времето започва творението. Хипотезата за Бога по никакъв начин не е помогнала да се направи животът по-обясним. Но никой, освен заратустра, не е предложил контрахипотеза. Да забравим за Бог, който е създал света. Той не съществува. Бог не е в миналото. Бог трябва да бъде създаден в бъдещето. Бог трябва да дойде като едно крещендо на човешкото съзнание, като най-високия връх на човешкия живот, на човешкото осъзнаване, на човешкия дух. Всяко човешко същество носи семето на Бога. Това изглежда да е по-научно, повече в тон, с теорията на Чарлз Дарбин, теорията на еволюцията. Бог в началото да е най-развитият феномен. Можем да имаме Бог, феномена на най-голямото развитие, само в края. Но не и в началото. Бог може да бъде върховната чистота, истина, любов. Той може да бъде върховната хармония и тишина. Когато казва, Ние трябва да създадем Бог, Заратостра прави най-голямото предизвикателство изобщо. Неговото име за Бог е свръхчовек. Зратустра се връща в планината, където живее в уединение в продължение на много години, докато една сутрин сънува сън човешката еволюция дължи всичко на мечтателите, на поетите, на мистиците, на визионерите, на хората, смятани от своите съвременници за шантави, ексцентрични, побъркани, тъй като говорят за неща, които още не са се случили, но техните далеч виждащи очи, яснотата на тяхната визия са ги видели. Някой ден, някъде в бъдещето, те ще станат реалности, но точно сега те са само сънища. И помнете, тези сънища не са сънищата на Зигмунд Фройд и неговата психоанализа. Зигмунд Фройд никога не е срещал никакви мистици, никакви визионери, никакви поети, затова той познава само сънищата на болните, на психологически, разстроените, на патологичните хора. И той е изпаднал в едно много човешко. Заблуждение. Той смята, че това са единствените сънища, които се случват в света. Естествено, по силата на своя опит, той е опознал само болни хора. Един мистик няма да отиде при Зигмунд Фройд и да се подложи на психоанализа, нито пък един поет, нито пък един творец. Отиват хора, чието умове са дълбоко раздвоени, потиснати, бавно развиващи се, хора, които не са били в състояние да живеят живота си в пълнота, неизживените части на. На английски думата dream означава както сън, така и мечта. Бел Прев техния живот се превръщат в техни мечти и сънища. Те не са истинските мечтатели. Зратустра е такъв, Гаутама Буда е такъв, Лаоцза е такъв. Те няма какво да потискат, нямат никакви задръжки. Те живеят живота си. Момент за момента в пълнота и от тук в подсъзнанието им не остават никакви оттайки, които да се превърнат в сънища. Подсъзнанието им представлява чиста. Тишина. От пространството на тази тишина, от време на време, те виждат бъдещето, виждат нещо, което се случва надалеч. Зратустра живял в уединено съществуване в планините, докато една сутрин имал сън. Изпълнен с нова решителност, сънят го изпълнил с нова решителност и непреодолимо желание да сподели своите думи с приятелите си. Зратустра говори тъй. Гледайте само какво обилие около нас. И от това преизобилие не е зле да хвърлиш поглед навън към далечни морета. Нявга казвахте Бог, когато поглеждахте към далечни морета, сега съм ви научил да казвате свръхчовек. Далечната съдба, която някога ти си наричал Бог, е била само една празна дума, защото не е била свързана по никакъв начин с теб. Не е имало мост между теб и Бог. Той е бил един символ, създаден от твоя страх. Чувствал си се сам в тази обширна вселена, и си се нуждае от бащинска фигура. Не е странно, че навсякъде Бог бива наричан отец. Всъщност всички ние сме били отгледани от бащи в защитеност, безопасност и сигурност. Идеята за бащата е станала фикс идея в ума ни. А ние знаем, че този баща е смъртен, той или е умрял, или ще умре. И след това ще се чувстваш незащитен, без никаква сигурност, без никой, към когото да гледаш с уважение. Именно поради този страх и поради тази сигурност човек е създал Бог Отец. Две момченца си играели, когато минал епископът. Едното било християнче и казало на епископа. Добро утро, отче. Другото било еврейче. То стояло там и се чудело. И когато епископът отминал, казало на момчето. Странни хора сте вие. Този човек няма жена, няма деца. Той е целомъдрен, а ти го наричаш отец ти може да си глупав. Още си дете. И за това го наричаш отец, обаче той приема. Това, а на никого на света не е баща. Но това е същият вид сигурност. Свещеникът става баща, Бог става баща. Има дори хора като германците. Страната им става бащи на земя. По цял свят всяка страна е родина, освен Германия. Може би причината е в тяхната егоистична позиция да се смятат за най-висшата раса на света – да имат рожденото право да владеят над всяко друго човешко същество. Тяхната страна определено не трябва да е жена, трябва да е мъж. Това е позицията на мъжкия шовинизъм. Но ние не сме будни. Тези неща продължават да се случват навсякъде около нас. Онзи ден ме информираха, защото аз не чета. В продължение на 10 години не съм прочел нищо, никаква книга, никакъв вестник, никакво списание. Единствено, ако секретарката ми попадне на нещо, за което трябва да знам, тя ме информира. Само преди 4 или 5 години са създали система за сканиране, чрез която може по научен път да се разбере дали детето в отробата на майката е момче или момиче. Момчето излъчва вибрация, която е различна от тази на момичето и машината разпознава вибрациите. Само в Бомбай, а това се разпространява във всички страни от Третия свят. Ако вземем само Бомбай, жените се подлагат на този процес на сканиране. И ако се установи, че детето е момиче, а не е момче, те правят аборт. 97% от абортите са на момичета. Мъжът е толкова глупав, че не схваща. Простата аритметика. Ако 97% от момичетата биват убивани, тогава светът ще се напълни прекалено много с мъже. Това ще причини всякакви сексуални перверзии, проституция, хомосексуализъм. Или пък ще трябва да открием някакви научни пътища за човешката сексуалност. Но никой не го е грижа, че това е нещо много грозно. И щом се случва, резултатът ще дойде скоро, 8 рамките на едно десетилетие по цял свят. И тогава ще бъде. Твърде късно. Дори и в 20 век мъжът си остава суров, примитивен, иска жената само като рубиня, а пък тази е последната стъпка. Тя е чисто убийство. На немски Ватерланд буквотечество. Бел прев. Аз не съм против абортите, обаче природата поддържа равновесие. Същото. Равновесие трябва да се поддържа и при абортите. Задължение на докторите и на болниците трябва да бъде, че ако се абортират 50 момичета, трябва да се абортират и 50 момчета иначе се създава голям проблем за бъдещето. Ще се разпространят грозни болести, но в продължение на векове човек прави неща, които не е трябвало да прави. Бог е взел връх над човечеството, а Бог не е нищо друго, освен една идея. Заради тази идея милиони хора са умрели. Те са се убивали едни други, непрестанни кръстоносни походи. Мухамедани убиват хиндуисти, християни убиват евреи. Можете да го видите в Индия, Галтама Буда оказал влияние върху цялата страна, но щом умрял, всички будисти просто изчезнали. На изток Индия е единствената страна, в която няма будисти. Какво се е случило? Те или са били убити, изгорени живи, или е трябвало да избягат от Индия, 8 Тибет, в Шри-Ланка, в Япония, в Китай, в Корея, в Тайланд, в далечни земи, просто за да оцелеят. Цяла Азия е будистка, освен Индия а будизмът се е родил в Индия. Не е ли изумително? Индийците непрестанно се хвалят. Това е страната на Гаотама Буда. А какво сте направили с будистите, дори и в храма, който е издигнат в чест на просветлението на Гаотама Буда в Будхгая, свещеник, е един брамин, който не е будист. Неговото семейство в продължение на векове поколение след поколение е осигурявало свещеника. Сега те са собственици на храма и на земята. Будистите са били убити. Било е такова клане, че не е имало на разположение дори и един свещеник за мемориалния храм, който е бил издигнат за Буда. Всички усилия на Буда били насочени против браминството, неговата революция била против браминството, а свещеникът в неговия храм е брамин. Заратустра е прав, не наричай вече това далечно видение Бог. Тази дума е причинила достатъчно вреди. Нека кажем свръхчовек, защото свръхчовекът израства от теб. Бог е абсолютно несвързан с теб. Свръхчовекът е твое извисяване, твоя дълбочина, твоя пролет. Свръхчовекът е напълно вкоренен в човека. Той ще израсте от човека. Затова свръхчовекът не е хипотеза, а едно изключително значимо виждане за израстването на човека, едно преди. Звикателство да тръгнеш на поклонение, да излезеш от своята дребнавост, от своята низост, от своята омраза, от своята ревност и ще откриеш, че се превръщаш в свръхчовек. Свръхчовекът не е нищо друго, освен самия ти, но рафиниран, пречистен, осъществен, използващ интелигентността си в своята пълнота. Заратустра не говори за ново богословие. Той говори за науката за човека. Бог е догадка. Но аз искам вашата догадка да не се простира по-далеч от. Творческата ви воля. Остави всички догадки. Предположеният Бог е фалшив Бог. Спомних си в училищните ми години, в класа по аритметика, всички задачи по аритметика започваха с да предположим. Още от първия ден влязох в конфликт с учителя. Попитах го. Защо трябва да предполагам? Той ме погледна и каза. Обучавал съм хиляди ученици и сега съм пред пенсия, но никой никога не ме е питал. Защо трябва да предполагам? Това е аритметика. Каквото и да е, то въпросът си остава. Ти ме караш да предполагам нещо – но защо трябва да предполагам да си създавам ненужно проблем и след това да трябва да го решавам? Оттеглям се още от самото начало. Аз не предполагам. Тогава не можеш да научиш аритметиката, каза той. Най-вероятно никога няма да имам нужда от математика, отвърнах аз. Кажи нещо от реалността, предположение, та всичко е предположение. Но цялото богословие е просто предположение. Аритметиката е по-чесна, те използват думата да предположим. Богословието е по нечестно То не казва да предположим, че има Бог, а казва направо има Бог. Заратустра казва, вашето предположение не трябва да отива по-далеч от. Творческата ви воля, забравили сте, че можете да творите, че имате воля. Открийте я, проявете я, превърнете я в реалност. За вас в началото това може да изглежда. Като догадка, но за мен то е реалност. Ето защо, той казва, Искам вашата догадка да не се простира по-далеч от творческата ви воля. Това е достатъчно. Вашето предположение е свършило работата си. Бихте ли могли вие да сътворите Бог? Определено, никой никога не е питал това. Хората са питали дали Бог ни е създал. Заратустра пита: Бихте ли могли вие да? Сътворите Бог. Ако вие можете да сътворите Бог, тогава Бог се превръща в реалност. Ако не можете да сътворите Бог, тогава Бог си остава предположение. А ние достатъчно дълго сме били измъчвани от това предположение. Били сме. Поробени от една хипотеза в продължение на хиляди години. Докато не разрушим тази хипотеза, човекът никога не може да застане на собствените си крака. Той никога не може да бъде свободен. Как можеш да си свободен, ако просто си създаден от Бога? Ти си една кукла. Някога той решил да те създаде. Това бил някакъв каприз. Преди всичко не е имало нужда да създава. Или пък е имало, той те е създал като някакъв каприз. Но ти не можеш да зависиш от такава капризна личност. На него сигурно му писва. Един ден той може да унищожи всичко, което е създал. Ако ти си просто някакво творение, тогава няма смисъл да говорим за просветление. Няма смисъл да говорим за твоята реализация. Няма смисъл да говорим за любовта за свободата. Ти вече нямаш никакво значение. Ако Бог е реалност, ти ставаш. Фалшив. Това е един велик избор, който трябва да се направи. Или да избереш себе си. Или можеш да избереш Бога, но избирането на Бога означава да извършим самоубийство като човешки същества. Бихте ли могли вие да сътворите Бог? Тогава не ми говорете за никакви богове, но вие без друго бихте могли да сътворите свръх човека. А това, което можеш да сътвориш, ще те доведе до радостта, ще те превърне в Бог, защото ще си се превърнал в Творец. Това е един напълно различен подход. Няма защо да тръгваш да търсиш Бога. Няма да го намериш. Ти трябва да се превърнеш в Бог. А да се превърнеш в Бог означава да създадеш нещо по-извисено от теб, по-добро от теб, по-висше от теб, което по всякакъв начин те превъзхожда. Не самите вие, може би, братя мои, но вие бихте могли да се претворите в бащи. И с връх свръхчовека. И това нека бъде вашата най-сполучлива творба. Самите вие, вероятно, не можете да създадете свръхчовека, но можете да създадете. Ситуацията. Можете да започнете делото. Може би след 4 поколе, ние делото ще бъде завършено. Свръхчовекът ще се е появил. Можете да бъдете поне бащи и прадеди на свръхчовека. И това нека бъде вашата най-сполучлива творба. Бог е догадка но аз искам вашата догадка да е ограничена в рамките на представимостта. Той е безкрайно здравомислещ човек. Той казва, предположението ви трябва да се ограничава от представимостта, не можете дори да си представите Бога. Ако се опитате да схванете, какво имаш предвид под Бог, нищо няма да се появи в ума ви. Или пък ще се появи нещо. Нещо, което са ви казвали от самото ви детство, което ви е натрапено в ума. Точно пред моята къща имаше храм, един прекрасен храм. Баща ми веднъж ми рече. Знам, че ако ти кажа Елас мен в храма, това е невъзможно да стане. Ето защо не те каня. Не ти казвам Елас мен, оставям на теб да решиш. Това е прекрасен храм, има много хубава статуя на Бог, ако щеш вярвай. Но какво лошо има, ако дойдеш и видиш, аз казах. Добре, ще дойда, но да не ми се ядосаш после. Той се очуди защо да ти се ядосвам, би трябвало да съм много щастлив, че ще дойдеш. Там той се просна в цял ръст пред Бога, а аз се засмях. Той пък се ядоса и му рекох. Бях ти казал преди, че ще се ядосаш, а ти защо се засмя? Ти се просна пред някакъв Бог, а аз съм виждал как го опикават плаховете. Аз съм постоянен посетител, но не идвам тогава, когато хората идват сутринта. Идвам след обедите, когато няма никой. Това място е толкова тихо, че аз почти мога да забравя света. Сядам тук, в тишина, наслаждавам се и съм виждал плъховете да тичат по статуята, да пикаят по нея, а ти ме питаш защо се смея. Бог, който не може да се защити от плъховете, няма да защити теб. Просто ставай. Ако плъховете видят това, какво ще си помислят за мен, та ти си ми баща. Той рече, никога не дей да идваш с мен. Не аз съм дошъл с теб, рекох. Ти ме съблазни да дойда с теб. Ти ме подлъга. Аз те предупредих да не се ядосваш, защото знаех какво ще се случи. Колко храма има по земята, на колко религии и колко различни видове богове са си представили хората, а те дори няма да видят колко им е глупаво въображението. В Индия можеш да намериш хиляди богове. По тези места най-много се почита Ганеша, богът слон. Дори и много добре образовани хора, професори в университета, заместник декани, също го почитат и никой изобщо не се замисля. Бих искал да ви разкажа историята за Ганеша, просто да изясним това. Той би трябвало да е син на Шива, един от боговете на хиндуистката троица. Хиндуисткият бог има три лица, това се нарича тримурти, точно като християнската троица. Едното е Брахма, който създава света, другото е Вишно, който го поддържа, а третото е Шива, който го унищожава. Този бог слон, Ганеша, има тяло на човек, на много грозен човек, защото коремът му е толкова голям, че той целият е корем. И отгоре на това има глава на слон. Историята е следната. Шива излязал, а жена му парва ти взела да се къпе. Изглежда това и била единствената баня в живота, защото като събрала цялата кир от тялото си, направила от нея ганеша. Този бок слон бил направен от цялата Кир. Винаги съм се чудил колко дебел е бил този слой Кир, който тя е носила върху тялото си. Просто къпайки се между другото, почиствайки тялото си, събрала Кирта и направила от нея статуя. И тъй като е богиня, вдъхнала живот в нея. Ето така той станал син на парвати и Шива. Макар че Шива нямал никакъв принос за това. Той дори не знаел, че има син, тя казала на Ганеша седни отвън и не пускай никой да влиза. Ако някой дойде, кажи му, баща ми не е вкъщи. Ела някой друг път, по това време главата му не била еленска. Но така се случило, че самият Шива дошъл. И това малко момче му препречило пътя с са сабята си и казало, не влизай, баща ми го няма. Ела по-късно, Шива не могъл да повярва. Кой е тоя? Да ми препречва пътя? Той толкова се ядосал, че взел сабята и отсякал главата на момчето, след което влязал и попитал Първати. Кое е това момче? Тя попитала. Какво се е случило? Видях му сметката, отвърнал той. Тя викнала. Ти не знаеш, той беше твой син. И му обяснила цялата работа и захванала да се тръжка. Върни сина ми. И така, той тръгнал да търси главата, къде е паднала. Те живеели на Хималаите, следователно тя трябва да се изтъркаляла в някоя долина и сигурно станала на парчета. Само момчето седяло там без глава. Той тръгнал да обикаля и намерил едно малко слонче. Отсякал му главата и я залепил върху ганеша. Такива глупости. А хората се покланят от хиляди години. Бог е отвъд представите. Всичко, което можеш да си представиш, ще бъде просто една идея. Ето защо, има толкова много богове, защото различни хора са си ги представили. Той задава един много уместен въпрос. Боя е догадка. Но аз искам вашата догадка да е ограничена в рамките на представимостта. Бихте ли могли да си представите Бог, забравете затворението, вие дори не можете и да си представите Бога. Всичките ви представи са просто въображаеми. Но нека това да бъде за вас воля на истина. Всичко да се превърне в човешки представимото. Той иска религията да бъде човешки представима, а не абсурдна. Човешки зримото, човешки осезаемото. Собствените си сетива, вие трябва до край да следвате. Той не е против сетивата, за разлика от всички религии. Той е изцяло за тях. Те са ваша природа. Те са прозорците, чрез които се свързвате с съществуването. Собствените си сетива, вие трябва до край да следвате. В цялата философия на заратустра, не съществува нищо такова като потискане. Той е езичник, реалист, човек, който се оповава на природата и съществуването. А това, което до сега сте назовавали ваш свят, трябва те първо да бъде сътворено от вас. Тъй като сте живели с фалшивата, представа, че Бог е създал света. Затова светът е така объркан. Веднъж, щом Бог бъде премахнат, щом идеята, че Бог е създал света, бъде премахната, цялата отговорност пада върху вас! Вие трябва да сътворите света. И тогава светът ще бъде по-човешки, по-любящ, по-радостен, по, по, по танцуващ по А това, което досега сте назовавали ваш свят, трябва те първа да бъде сътворено от вас. От вашия разум, вашата воля и вашата любов, по вашия образ трябва да се образува светът. И наистина ще стане за ваше щастие. О, просветлени! Той отново сменя своето обращение. Ако това сте го разбрали, а хората, на които трябва да е говорил, неговите ученици, сигурно са дали признаци, че са го разбрали. Това е толкова просто, толкова естествено, то не те кара да вярваш в нищо. То просто се опитва да те накара да осъзнаеш всичките си способности за воля, разум и любов. И наистина ще стане за ваше щастие. О, просветлени! ако можеш да бъдеш в общение с подхода на Заратустра, ти вече си станал просветлен. Но нека да ви открия напълно сърцето си, мои приятели. Ако наистина имаше богове, как бих се сдържал аз да не стана Бог? Следователно няма богове. Това е прекрасен аргумент, а също и много странен. Той казва, ако имаше богове, как бих се сдържал да не стана Бог? Как ти би се сдържал да не станеш Бог? Тъй, като ако не си Бог, винаги ще си останеш по-ниш, винаги ще си останеш роб. Не, това не може да се издържи. Бог не може да бъде издържан, не може да бъде. Изтърпян. Това е един много психологически аргумент, а не логически. Следователно, няма богове, защото аз нямам никакво чувство за малоценност, защото не чувствам никакво съперничество с някакъв Бог, защото се чувствам напълно задоволен, осъществен не виждам никаква нужда от Бог. В моето здраве, в моята радост, в моята чистота, в моята святост, аз съм толкова обогатен. Изобщо не стои въпросът да завиждам на когото и да било. Съществуванието ми е дало всичко, за което някога съм могъл да мечтая. Следователно няма богове. Наистина аз извлякох заключението, но сега то ме извлича. Бог е догадка. Ала кой би изпил всичката мъка на тази догадка, без да умре, Редно ли е да се отнеме на Твореца вярата му и на орела летежат в неговите сини дълнини? Самата идея, че Бог е, ти отнема всичко ценно. Тогава Бог ти дърпа конците. Той иска да се биеш, ти се биеш. Той иска да обичаш, ти обичаш. Той иска да живееш, ти живееш. Той иска да умреш, ти умираш. Ти си просто предмет. Животът ти не е твой собствен. Той е вдъхнал този живот в теб. Той може и да си го вземе. Ти живееш живот на заем. А това е унизително. С идеята за Бога сте унищожили красотата на всички творци. Отнели сте лете жена. Орела във висините отнели сте възможността за просветление на хората, отнели сте най-лелеяната ценност на свободата. Унищожили сте всичко прекрасно в живота, само заради някакво си предположение. Зарад е готов да ти отнеме това предположение и да ти даде твоята свобода, твоето творчество, твоята борба, твоята любов, твоята божественост. Веднъж, щом Бог вече няма да го има, цялата тази земя може да бъде превърната в рай, защото тогава от вас ще зависи какви искате да бъдете. Съдбата ви вече няма да бъде в нечи и други ръце. За първи път ще бъдете господари на своя живот, на своята съдба, на своето далечно бъдеще. Зло, зова, аз това и противочовешко цялото това учение за единосъщния и съвършения и неподвижния и самодостатъчния и непреходния. Смелостта на Заратустра е огромна. Той казва, зло зова аз това, това, което наричате Бог, зло аз това и противочовешко. Той е против човечеството. Той е много жестоко, грубо. Цялото това учение за единосъщния и съвършения и неподвижния и самодостатъчния, и непреходния. Ала за време и случване трябва да говорят най-добрите символи и притчи. Забравете всички тия глупости. От сега нататък, за време и случване трябва да говорят най-добрите символи и притчи. Тъй като сме приели идеята, че Бог е създал, не става въпрос за някакво случване. Той е създал кучетата, създал е маймуните, създал е дърветата, създал е човека. Всеки е някакво творение, и не може и дума да става за случване. Случването ще означава, че можеш да подобриш творението на Бога. Но веднъж, щом се премахне предположението за Бога, на место съществуване нашият живот се превръща в случване. Тогава не си. Повече нечиста вода, застояла, която с всеки ден става все по-мръсна и по-мръсна. Превръщаш се в река, в течение, в промяна, която във всеки момент ти носи нов живот и нови сокове, нова красота и нова благодат. Възхвала трябва да бъдат те и оправдание на всяка преходност. Трябва да се възхвалява всичко, което се променя и е променливо, а не това, което е постоянно, защото постоянното е винаги мъртво, а живото е винаги в движение. Живото винаги се случва, никога не съществува. Зратостра учи на случване вместо на съществуване, той учи на промяна вместо на постоянство. Цялото чувство страда в мен, и е като в затвор. Ала искането ми идва винаги като мой освободител и благовестник. Искането освобождава. Това е истинското учение за волята и свободата. Тъй ви учи за ратустра. Случването подразбира искане. Трябва да искаш, трябва да създаваш себе си във всеки момент. Отговорността вече не е на някакъв хипотетичен бог. Отговорността ляга на собствените ти рамене. Не можеш вече да се оплакваш от каквато и да било съдба ако си нещастен, ти си отговорен. Ако си радостен, ако си в блаженство, това е твоята воля, това е твоето творение. Заратустра издига искането до ранга на най-висшето творческо качество у човека. Вие можете да поискате тази земя да стане рай. Вие можете да поискате човекът да стане свръх човек. Вашата воля е най-голямата сила в ръцете ви. Но хората живеят не като искащи, а като страдалци на чувствата. Чувството е Нещо, за което някой друг е отговорен, някой те обижда и ти чувстваш гняв. Някой те хвали и ти чувстваш радост. Спечелваш от лотарията и се впускаш в танц. Чувството е зависимост. Трябва някой друг отвън да направи нещо. Нещо трябва да ти се случи. Ето защо зарад устра извиква. Цялото чувство страда осем мен и е като в затвор. Но моето искане е нещо съвършено различно. Той идва винаги като мой освободител и благовестник. Искането освобождства. Защото искането ви прави творци, искането ви прави богове. Искането те трансформира в свръхчовек. Тъй рече за Ратустра. 21 римско глава за състрадателните. Откак свят светува, човек се е твърде малко радвал. Това, братя мои, е нашият първороден. Грях. А научим ли се по-добре да се радваме, ще се отучим най-добре да причиняваме болка на другите и да измисляме нови начини да ги нараняваме. Затова аз си измивам ръката, помогнала на страдащия, зятова аз си избърсвам още и душата. Защото, виждайки страдащия да страда, аз се срамувах от него заради неговия срам. А когато му помагах, наранявах жестоко неговата гордост. Бъдете сдържани в приемането. Окажете почет към човека, като приемете от него така съветвам, аз тези, които нямат нищо, което да подарят. Аз обаче съм дарител, с удоволствие подарявам като приятел на приятели. Чуждите люде и сиромасите нека сами си откъснат плода от моето дърво. Тъй по-малко ще се срамуват. И не към тогова, който ни е противен, ние сме най-несправедливи, а към тогова, който ни е съвсем безразличен. Имаш ли обаче страдащ приятел, бъди място за отдих за неговото страдание – но нещо като корав одър, походно легло. Тъй ще му бъдеш най-добре полезен. Истори ли ти, приятел, зло, кажи, аз ти прощавам това, кое пю стори на мене, но това, че го стори на себе си, как бих могъл да ти го простя? Така говори всяка голяма лгзбов. Тя превъзмогва дори прошка и жалост. Ах, къде по света са ставали по-големи глупости, отколкото между състрадавашите. И какво в света, е причинявало повече страдание от глупостите на състрадавашите. Горко на всички любещи, които не могат да превъзмогнат своето състрадание. Тъй ми рече веднъж сатаната. И Бог има свой ад. Това е неговата любов към людете. И тъй, аз ви предупреждавам да се пазите от състрадание. От него се задава каер малък ме людете тежик облак, вояпина, аз развирам поличбите на времето. Запомнете обаче и тези думи. Всяка голяма любов е издигната над всяко ваше състрадание, защото тя иска освен това да сътвори огъбимото същество. Самия себе си аз принасям жертва на любовта си, а подобно на себе си и своя ближен. Тъй говорят всички творци. Ала всички творци са коравосърдечни. Тъй рече зарад устра. Първ нула ръ, нула дноят грях се обсъжда от почти всички религии. Всички те имат различни идеи за него. Най-стъкмата. И преобладаваща е християнската идея. Според християнството първородният грях е неподчинението. В момента, в който човек реши, че неподчинението е първородният грях, подчинението автоматично се превръща в най-голямата добродетел. Подчинението създава роби. Подчинението е отрова, която унищожава всяка възможност за бунт. Подчинението е разрушително, разрушително за самото достоинство на човека. Християнската история е прекрасна. Макар и да е пълна лъжа. В самото начало Бог. Бил забранил на човека да яде от дърветата на мъдростта и на вечния живот. Самата идея изглежда абсурдна. От една страна Бог е Творецът, Отецът, а от друга страна той забранява на собствените си деца да бъдат мъдри и да живеят вечно. Има голямо противоречие. Но дяволът убедил Ева да яде от дървото на мъдростта и аргументите му били. Напълно рационални, човешки и изключително значими. Той казал на Ева, че ако не ядете от дървото на мъдростта и от дървото на вечния живот, винаги ще си останете животни, а Бог го е страх, че ако ядете от дърветата на мъдростта и на вечния живот, ще станете богове. Той е ревнив, завижда на собствените си деца. Той се страхува. Той не иска да отидете отвъд вашето животинско съществуване. Той иска да се останете невежи, безсъзнателни, зависими, а вие имате потенциала да станете равни на Бога. Аргументите му са толкова дълбоки, че изглежда сякаш християнският Бог не се държи така, както се предполага да се държи един Бог. Тък му напротив, дяволът се държи по по-божествен начин. Всъщност самата дума дявол идва от санскритски корен, който означава божествен. И думата божествен идва от същия корен. Но Ева и Адам се разбунтували. И когато Бог разбрал, че са яли от плода на мъдростта, той незабавно ги изгонил от Райската градина, като се оплашил, че сега те ще ядат от другото дърво, което ще ги превърне в вечни същества, безсмъртни. Тази история е важна в много отношения, защото цялата история на човека не е нищо друго, освен едно търсене на все повече и повече мъдрост и търсене на вечните извори на живота. Всички религии се опитват да направят така, щото човекът да не тръгне срещу. Заповедите, които идват от Бога, макар че тези заповеди са грозни, очаква се човекът да каже да въпреки себе си. Само неговото послушание и вяра ще го избавят. Това е направило така, че цялото човечество е станало бавно развиващо се, недоразвито. Да има всичките съкровища и въпреки това да живее в мизерия да има целия потенциал да достигне звездите, но въпреки това да пълзи по земята. Всички религии, без изключение, са лишили човека от неговата гордост. А в момента, в който човек загуби своята гордост, своето достоинство, той загубва самата си. Душа. Той пада по-низко от човешкото ниво на живота, до подчовешки нива. Зарад остра внася една нова светлина, що се отнася до първородния грях и той. Изглежда е най-адекватният, и рационален измежду всички други мистици на света. Това, което той казва, е толкова чисто, толкова ясно, толкова неоспоримо вярно, че не се нуждае от аргументи за доказване. Той е само очевидно, той е самолачисто. Англ, дивайн. Бел прев. Ето какво казва той. Откак свят светува, човек се е твърде малко радвал. Това, братя мои, е нашият първороден грях вие имате такава безкрайна способност да се наслаждавате на цялата дъга на удоволствията, видовете щастие, радостите и благословенията. Но всички религии ви казват – отречи се от удоволствията, отречи се от живота, живей колкото е. Възможно по-минимално. Не живей, просто оцелявай. И това се е превърнало бъ пътя на техните светци. Това те наричат аскетизъм, това те наричат дисциплина – да се отмие първородният грях, който Адам и Ева са сторили. Зратустра е изключителен и може да бъде разбран само от много интелигентни и много изключителни хора. Ето защо не съществува голяма религия, що се отнася до бройката на последователи на Зратустра. Има милиони хора, които дори не са. Чували името му, а той е дал по-велики оригинални прозрения, от който и да било друг. Разпознавате ли оригиналността? Той казва, че единственият първороден грях е този, че човекът си е позволил да се радва твърде малко. Той не е живял тотално, интензивно, лудо. Той не е живял с цялото си същество. Той не е бил оргазмичен. И дори и да се е радвал по-малко, радвал се е изпълнен с страх, че ще бъде наказан за това. Самоизмъчването ще бъде наградено в другия свят. А ако се наслаждаваш, това ще те заведе в бездънния ад. Където ще бъдеш вечно измъчван, за вечни времена. Така че, макар и човек да се е наслаждавал по-малко, имало е страх. Насладата винаги е била половинчата, той никога не е бил изцяло в нея, никога не се е загубвал в нея. Религиите не са успели да откъснат човека напълно от удоволствията, но са успели почти до 99%, едно върху едно това, което е останало. Онзи един процент, те са го отровили. Ти се наслаждаваш, като знаеш много добре, че вършиш грях и си оттъпкваш пътя към пъкала. А защо заради нарича наричат това първороден грях? Защото този, който не се е наслаждавал до максималната, до оптималната степен, няма да знае какво е. Животът няма да знае какво е добродетелта, няма да знае значимостта и красотата на съществуването. Той ще си остане невежа, ще си остане психологически болен защото цялото ти същество ще иска удоволствие. А твоето ум, отровен от свещениците, ще го задържа. Всеки човек е в едно странно напрежение. Природата иска да върви в една посока, а вашите религии искат да ви заведат в точно обратната посока. Целият ти живот се превръща осем борба с себе си. Ти ставаш враг сам на себе си. И докато не познаеш живота в неговите висини, удоволствия – Трансформирани в блаженства, радости, превърнати в екстази, ти вършиш първороден грях против себе си. А научим ли се по-добре да се радваме, ще се отучим най-добре да причиняваме болка на другите и да измисляме нови начини да ги нараняваме. Заратустра идва до странни заключения, тръгвайки от съвсем нови посоки. Галтама Буда казва: Не наранявай никого, не навреждай на никого, защото това е грях, Махавира казва насилието от какъвто и да явите грях, Зратустра идва до същото заключение, но цялата му аргументация е по-дълбока от тази на Гаутама Буда и Махавира. А научим ли се по-добре да се радваме, ще се отучим най-добре да причиняваме болка на другите и да измисляме нови начини да ги нараняваме. Мога да заявя с пълния си авторитет, че веднъж, щом постигнеш блаженство, вече не можеш да нараниш никого. Веднъж, Штом си познал вечността на живота и радостния танц на живота, става невъзможно за теб да нараниш когото и да било, защото няма никой друг освен теб. Ние не сме отделни острови. Ние сме един континент, едно, единствено цяло. Той не превръща това в грях, не ти забранява да нараняваш другите. Той просто казва да се наслаждаваш в най-пълна степен и така няма да нараняваш другите, защото в самата ти наслада идеята за аз. И ти изчезва. Вече няма други. Това е един живот с милиони проявления. В дърветата, в животните, в човешките същества, в звездите. Всичко това са проявления на един живот, на един единствен живот. Ако нараним някого, ние нараняваме себе си. Но това прозрение възниква в теб. Тогава, когато достигнеш най-високия връх на блаженството. Ето защо той казва, че това е първородният грях на човека. Той се е наслаждавал твърде малко. А човек, който не се е наслаждавал, няма да търпи никой друг да се наслаждава. Това са прости психологически факти. Човек, който е в състояние на болка, на мъка, на безпокойство, на нещастие, не може да търпи никой друг да е в състояние на блаженство. Това наранява. Защо аз съм нещастен, а другите не са? И ако цялото човечество страда, тогава да си блажен в това, страдащо човечество означава да си в непрестанна опасност. Хората биха искали да те унищожат. Ти не принадлежиш на тях. Не си достатъчно нещастен. Ти си чужд. Може би си луд, защото когато целият свят е толкова. Нещастен. Как успяваш да се смееш? Как успяваш да танцуваш и да пееш? Онзи ден Нилам ми донесе много стати. Някои благосклонни към мен, други против мен, трети неутрални. Тя всеки ден ми носи такива. Това е смайващо. Аз дори не ги чета. По цял свят, на всички езици, хората си дават толкова много труд да пишат. Благосклонно към мен, да пишат против мен, да пишат неутрално, само фактите. В една статия тя просто прочете един ред. Виждал съм ги, тя се чувства смутена и наранена, че хората пишат абсолютни лъжи за мен, без дори и частица истина в тях. И тя просто казва, това е отвратително, гадно и хвърля статията. А преди да я хвърли, казва: Този човек пише пълни лъжи. Първо в началото той казва, че аз съм най-неуважаваният и най-ученият човек в днешно време. Той ще се шокира, който и да е писал това, защото аз не искам да бъда уважаван от овце и кози, от маймуни и магарета, от свине и пигмеи. Никога през живота си не съм желал някакъв респект. Не смятам днешното човечество за достатъчно достойно да имам уважението му. Достатъчно е да имам неговото. Неуважение. Хората, които зрату стра нарича свръхчовеци. Може би те ще са в състояние да ме уважават, защото ще могат да ме разберат. Дори и днес има. Неколцина, които ме разбират. Тогава тяхното уважение не е само уважение, то е любов, то е преданост. А що се отнася до това да съм най-ученият, този човек напълно греши. Аз не принадлежа към категорията на учените. Целият ми живот се базира на една фундаментална истина, която не може да се нарече друго, освен отучване. Работата ми е била как да отуча всичко, което обществото ми е наложило да уча, посредством училищата и колежите и университетите, как да изчистя себе си от всички тези. Буклуци, вектории и всякакви простотии. Аз не съм учен човек. Може би да съм най човек на света. И ще ми е много неприятно да бъда уважаван от. Настоящето човечество, то няма тази интелигентност, нито това сърце, нито това същество. 25 века са минали, а заратустра още не е разбран, още не е обичан и уважаван. Може би все още предстои да дойде човекът, който може да обича хора. Като заратустра. Яснотата, интелигентността, тишината, които са необходими, за да бъде той разбран, напълно липсват в сегашните човешки същества. А причината да липсват е, че те не са си позволили да направят своя потенциал действителност. Да те не са си позволили да вървят по пътя на природата, по пътя на Дао, не са си позволили да текат с потока. Те са слушали погрешните хора, които са ги учили да плуват срещу течението, в което ще се обесърчат и ще се провалят. И така ще се превърнат в осъдители, в момента в който един човек се провалив постигането на своята цел, той се превръща в осъдител, и тъй като на всеки се казва да си създава цели, които са против живота, против удоволствието, против. Природата провалът е абсолютно сигурен. Тези нещастни люде не могат да разберат един блажен човек, а този, който не е познал блаженството, се наслаждава само на едно нещо – на страданието на другите. Всяка сутрин рано той очаква вестника си, просто за да научи колко престъпления са били извършени, колко хора са били убити, колко хора са се самоубили. Тъй като добрата новина не е новина, единствено нещо лошо, нещо. Отвратително е новина. Нищо, което е естествено, не е новина, колкото и прекрасно да е. Точно обратното се случва, когато си в блаженство. Ти искаш и всички останали да са в блаженство. Защото твоето блаженство се умножава, когато и другите са в. Блаженство. Нараняването на когото и да било става просто невъзможно. Това не е някаква дисциплина, това не е някакъв обед, който си поел в храма съобразно. Някаква религия, това е просто последица от собственото ти блаженство, че не. Можеш да нараняваш. Ти знаеш, че животът се наслаждава в това да е в състояние на блаженство. Как тогава можеш да унищожиш някакъв друг живот? така както ти се наслаждаваш. И всяка друга форма на живот иска да се наслаждава. Ако всичко около теб танцува и е в екстаз, това определено ще направи твоя екстаз далеч по-богат. Наградата е тук и... Сега. Нараняването на другите става невъзможно, защото то е като да нараниш собствената си радост. А помагането на хората да бъдат блажени няма да е като служение към тях. А служение на себе си, защото тяхната радост ще увеличи твоята радост. Колкото повече хора в света са блажени, толкова повече се създава една. Атмосфера на празнуване. В тази атмосфера можеш по-лесно да таниуваш, по-лесно да пееш. Това е един велик принос на Заратустра. Затова аз си измивам ръката, помогнала на страдащия, затова аз си избърсвам още и душата. Защото, виждайки страдащия да страда, аз се срамувах от него заради неговия срам а когато му помагах, наранявах жестоко неговата гордост. Той е винаги оригинален във виждането на нещата. Същите неща са видяни от милиони хора. Но Заратустра намира един напълно нов ъгъл. Той казва, когато помагам на някой, който страда, аз знам, че наранявам неговата гордост, знам, че той се срамува от това, че страда. Срамувам се заради неговия срам и тъй като съм му помогнал, аз жестоко съм наранил неговата гордост на да очаква наслади на небето, защото помогнал на някой, който страда, и да си отвори сметка в рая, на която да му се трупат добродетели, той казва «Измивам си ръката, защото нараних нечия гордост. Видях Ео да страда, видях го оголял, видях раните му, които той криеше. Макар и да му помогнах, но какво е моята помощ? Гордостта му е наранена и аз трябва да си измия ръцете. Трябва да». Сторя нещо, така че той да не се чувства за срамен, да не чувства, че гордостта му е наранена, тък му напротив, да чувства, че съм му задължен, че ми е дал възможност да помогна на един брат. Той не ми е задължен, аз съм му задължен. Бъдете сдържани в приемането. Окажете почит към човека, като приемете от него. Бъдете сдържани, бъдете много-много внимателни и предпазливи в приемането. Окажете почит към човека, като приемете от него. То може да е нещо малко, един розов цвят или просто едно добро утро или ръкостискане, но приеми го с такава любов, с такава благодат. Той те е почел. Нека да почувства, че е бил прият. Милиони хора в този свят страдат, защото никой не ги приема. Всеки ги пита: Ти достоен ли си? Ти заслужаваш ли? Никой не ги приема такива, каквито са, а определено всеки е такъв, какъвто е не е негова вината, че съществуванието се нуждае от него такъв, какъвто е, той сигурно изпълнява някаква потребност, за която ти не знаеш, ти не осъзнаваш много от мистериите на живота и щом животът приема този човек, кой си ти да го отхвърляш. Но навсякъде по света хората страдат по простата причина, че нямат какво да дадат, че никой не ги иска такива каквито са, че всеки иска те да са някой друг. Тогава. Ще ги приемат, но никой не може да бъде някой друг. В самото усилие той се осъкътява, в самото усилие той се изкривява, в самото усилие той губи своята естествена благодат и своята природна съдба, отклонява се. А това създава нещастие. Така съветвам аз тези, които нямат нищо, което да подарят. Аз обаче съм дарител, с удоволствие подарявам като приятел на приятели чуждите люде и сиромасите нека сами си откъснат плода от моето дърво. Тъй по-малко ще се срамуват. Виждате ли неговото прозрение? Той казва, аз давам на моите приятели, защото няма да нараня тяхната гордост. Те ще се радват с мен. Приел съм много. Неща от тях. Аз съм приел тях, те ще приемат мен. Но на бедните, на чуждите бих препоръчал те нека сами си откъснат плода от мое, по дърво. Тъй по-малко ще се срамуват тяхната гордост няма да бъде наранена и те няма да се чувстват по-низши от мен. Много е трудно да намериш човек с дълбоко прозрение в човешката психология. И не към тогова, който ни е противен, ние сме най-несправедливи, а към тогова, който ни е съвсем безразличен. Можеш да обичаш някого, можеш да мразиш друг, но не бъди неутрален, не бъди безразличен. Можеш да харесваш, можеш да не харесваш във всеки от случаите ти заемаш позиция. Но не дей казва, това няма значение за мен. В момента, в който станеш неутрален, ти просто казваш, че дали този човек ще съществува или ще умре. Няма значение за теб. Това е най-голямата вреда, която можеш да причиниш на някого. Омразата не може да нарани толкова. Ти поне мразиш, има някакво взаимоотношение. И омразата във всеки момент може да се превърне в любов, защото любовта се превръща в омраза. Те са конвертируеми. Харесването може утре да се превърне в нехаресване и обратно, обаче безразличието си остава безразличие. Безразличието е най-лошият вид поведение, което един човек може да възприеме. Но наблюдавай себе си, доколко си безразличен. Колко хора обичаш, колко хора мразиш, колко хора харесваш, колко хора не харесваш, броят ще бъде много. Малък а какво да кажем за милионите, към които си просто безразличен? Когато в Етиопия всеки ден умират по хиляда души, ти просто го четеш във вестника и. Сърцето ти дори не си променя ритъма. Етиопия е далеч, тя е все едно на друга планета, а очевидно ти не можеш да се грижиш за целия свят. Не става въпрос да се грижиш. Става дума за разширението на твоето съзнание. Етиопия би трябвало да е на картата на твоето съзнание. Но ако в Етиопия хората умират, защото нямат храна, в Европа храната се унищожава в океана, защото им е излишна планини от масло, планини от храна. Само разходите по унищожението били 2 милиарда долара. Това не била цената на храната. Само разходите за докарването на храната до океана и хвърлянето и там. Направо да се чудиш, има ли човекът наистина сърце, или то е просто една. Фикция. Същото се случва и в Америка. На всеки 6 месеца в Европа и в Америка и на двете места милиарди долари се прехосват за унищожаване на храна, докато в бедните страни хората умират. А смъртта от глад е най-грозната, защото отнема толкова дълго време и толкова много ненужно страдание. Един здрав човек може да живее без храна в продължение на 3 месеца и тогава да умре, но тези 3 месеца ще бъдат ад, те ще изглеждат като 3 живота. Този, който познава живота като радост, ще разбере, че и другите живи същества са в същата категория. Те също искат да живеят, те също искат да се наслаждават. Ако мога да направя нещо, то няма да е за тях, то няма да е служение, то ще е просто. Моята радост, моето удоволствие от това, че споделям себе си. Имаш ли обаче страдащ приятел, бъди място за отдих за неговото страдание, но нещо като корав, одър, походно легло. Тъй ще му бъдеш най-добре полезен. Истори ли ти, приятел, зло? Кажи. Аз ти прощавам това, което стори на мене, но това, че го стори на себе си, как бих могъл да ти го простя? Какво мога да направя? За да ми сториш нещо на мен, ти трябва да сториш нещо и на себе си. Аз мога да ти простя за това, което си ми сторил, но какво мога да направя за това, което си? Сторил на себе си, ти не можеш да нараниш някого, без да нараниш себе си. Просто е невъзможно да се държиш по отвратителен начин с когото и да било. Същевременно ти ще се държиш отвратително и с себе си. Не можеш да обидиш, когото и да било, без да обидиш себе си. Така говори всяка голяма любов. Тя превъзмогва дори прошка и жалост. Когато кажеш, изпитвам жалост, това не е любов, защото този, към когото си проявил жалост, ти си го накарал да се чувства по-ниж любовта никога не прави който и да било да се чувства по ниш Тя дава превъзходство. Тя изважда на повърхността най-доброто от другия човек. Жалост и служене на бедните са грозни думи. Дълг. Това не са думи на любов. Те служат за удобство в едно нещастно общество. Те не са споделянето в един свят на щастие. Ах, къде по света са ставали по-големи глупости, отколкото между състрадаващите. И какво в света, е причинявало повече страдание от глупостите на състрадаващите. Може никога да не сте си мислили, че състраданието също може да причини. Нещастие! Но то точно това е причинило. Мохамеданите са убили милиони хора, поради състрадание. Християните са убили милиони хора, поради състрадание. Състраданието за Мохамеданите е това. Ако не си Мохамеданин, тогава стани Мохамеданин, защото само Мохамеданинът ще бъде спасен. В деня на страшния съд, дори и ако трябва да бъдеш принуден с помощта на сабята, това е състрадание. И ако все още не искаш да ставаш мухамеданин, по-добре да бъдеш убит, защото ако бъдеш убит от ръцете на мухамеданин, ти имаш шанс да бъдеш спасен. Християнските мисионери продължават да проповядват по света, че докато не станеш християнин, не можеш да бъдеш спасен. Има само един спасител, Исус Христос. Тези, които не следват Исус, трябва по някакъв начин да бъдат доведени в стадото. В миналото те били принуждавани с сила, с убийст, Вас, палежи. Днес средствата за покръстването им са се променили, но основната идея си остава същата. В началото свещениците са пристигали с Библия в едната ръка и с меч в другата. Сега идват с Библия в едната ръка и с комат хляб в другата. Гладният, умиращият от глад, не може да устои на изкушението. Дори и ако трябва да стане християнин, той не знае нищо за религията, цял живот е познавал само едно нещо и то е глад. Хлябът определено изглежда голямо изкупление, но като даваш хляб на бедните, ти купуваш техните души. А идеята е, че колкото повече. Хора направиш християни, толкова повече добродетел си натрупал. Теп не те. Интересува това те дали ще бъдат спасени, интересува те твоята сметка, твоята добродетел. Състраданието е причинило голяма вреда. Бъдещият човек трябва да се издигне над състраданието. Новият човек трябва да се научи да споделя не заради някаква награда, не заради някаква компенсация, но просто от чиста радост. Да, споделяше наслада. Ако имаш хляб и можеш да го споделиш с гладен човек, без да нараняваш неговата гордост, ако можеш да споделиш с тези, които са нещастни и да запазиш своята благодат, това ще е истинска добродетел. Горко на всички любещи, които не могат да превъзмогнат своето състрадание. Тъй ми рече веднъж сатаната. И Бог има свой ад. Това е неговата любов към людете. Това е много странно изказване. Заратустра говори с устата на сатаната, защото не може да го каже директно. Не може да го каже директно, защото е обявил Бог за мъртъв. А ако Бог е мъртъв и дяволът не може да оцелее, и двамата са фикции, допълващи се една с апостроф друга, и могат да съществуват само заедно. Но просто за да направи едно важно изказване, той използва метафората за сатаната. Тъй ми рече веднъж сатаната, и Бог има свой ад. Това е неговата любов към людете. Това ми напомня за Жан Пол Сартр, който е бил един от най-значимите философи на нашия век. Той казва, Другият е ад, това е заключението от един дълъг живот с много любовни истории. Но всяка любов е свършвала в състояние на ад. Накрая той вади заключението, че няма значение кой е другият, самият друг човек е ад. Другият има свои неща, които харесва, които не харесва. Дори и влюбените не могат да бъдат дат в хармония, защото хармонията е една напълно различна дисциплина. Докато не си се научил да бъдеш в хармония с себе си, как можеш да бъдеш в хармония с който и да било друг, тъй че добре е, ако влюбените просто се срещаш по плажовете, в парковете, само от време на време. Всичко ще изглежда страхотно и прекрасно, защото и двамата ще са будни и ще носят маските си, гримовете си, ще си говорят нежни неща един на друг. Но щом започнат да живеят заедно, става трудно да бъдеш фалшив непрестанно по 24 часа на ден. Става тежко и маската започва да пада. Не можеш да я задържиш в продължение на 24 часа. И не можеш да продължаваш да говориш все същите сладки любовни думи отново и отново. Те започват да отекчават. Скоро откривате, че няма за какво да си говорите. Любовта ви се превръща в повторение, в механично повторение, като че ли гледате един и същ стар филм все отново и отново. Чух за един селянин, когато в селото му за първи път дошло кино, пътуващо кино, той изгледал сутрешната прожекция. Всички си тръгнали, но той останал. Управителят дошъл. Какво става? Прожекцията свърши и сега трябва да чистим за следващата. Селенинат рекал. Дай ми билет за следващата прожекция, никъде няма да ходя, ще гледам и следващата прожекция. И ако не съм доволен, ще изгледам и третата. Дава ли по три прожекции всеки ден? Управителят си помислил, че човекът се е побъркал – но тъй като му дал пари, той си рекал, ами нека я изгледа тогава. След втората прожекция, управителят дошъл отново просто от любопитство и попитал. Доволен ли си сега? Доволен ли? Възкликнал селенинат. Хайде де, ще изгледам и третата прожекция. Ето ги парите, давай билета. Управителят попитал. Но какъв е проблемът, ако мога да ти бъда от някаква помощ? Селенинат отвърнал. Никой не може да помогне но няма да си тръгна преди да остана доволен. «А как можеш да останеш доволен?» попитал управителят. «Какво трябва да стане? Просто ми кажи!» Селянинат отвърнал. Във филма има една красива жена, която просто си стои на брега на прекрасно езеро и се разсъплича. Тя почти се е съблякла, само последната дреха е останала. Но за нещастие минава влак и докато се изниже влакът, жената вече плува в езерото. Аз чакам, защото в Индия е невъзможно влакът да идва винаги на време. Някой ден ще закъснея, ако не днес. Утре ще дойда, в други ден ще дойда. Някой ден ще се случи влакът да не дойде, едва тогава ще остана доволен. Управителят рекал, Боже мой, много ще е трудно. А какво виждаш ти в своя филм? Един и същи филм. А дори и влакът не идва. И всяка вечер решаваш, стига вече. Но след 24 часа. Започваш да си мислиш, че може би човек никога не знае, нещо може да се окаже различно. А това продължава през целия ти живот. В момента, в който нещо се превърне в повторение, ти започваш да се държиш като робот. И всичко непременно ще се превръща в повторение, докато твоята интелигентност, твоята медитативност, твоята любов не е толкова огромна, че да трансформира теб и човека, когато обичаш. Така че всеки път, като погледнеш в неговите очи, да е нещо различно, да е нещо ново, нови цветя са цъфнали, сезонът се е сменил. Докато човек не стане непрестанно променящ се, дори и любовта се превръща в ад. Инак всеки би се влюбил в целия свят, обаче живее в свой ад, собствени адове, все едно като туалет в стаята. За да живее живот, който никога няма да се превърне в нещастие, който никога няма да се превърне в факт, човек трябва да бъде във всеки. Момент свеж, необременен от миналото, винаги опитващ се да намери нови измерения, нови начини за общуване с хората, нови песни за пеене. Човек трябва да си постави за цел, за много важна цел, да не живее като машина, защото машината няма живот. Тя има ефикасност. Светът има нужда ти да бъдеш машина, защото светът има нужда от ефикасност. Но твоето същество, има нужда ти да си абсолютно немеханичен, непредсказуем, всяка сутрин да те намира нов. Това е пътят на свръхчовека, това е пътят на Санясина. И тъй, аз ви предупреждавам да се пазите от състрадание. От него се задава към людете тежък облак. Воистина аз разбирам поличбите на времето. Запомнете обаче и тези думи. Всяка голяма любов е издигната над всяко ваше състрадание защото тя иска освен това да сътвори любимото същество. Жалост, съчувствие, състрадание са далеч по-низши от любовта, защото любовта е творчески опит. Влюбените се създават един друг. В тяхното непрекъснато взаимно създаване те остават нови, те остават свежи. Самия себе си аз принасям жертва на любовта си, а подобно на себе си и своя ближен. Никога не дей да мамиш своята любов, защото никоя измама не може да остане неизвестна, неразкрита. Скоро другият човек ще узнае твоята измама. Никога не лъжи човека, когато обичаш. Бъди автентичен и искрен, бъди просто като отворена. Книга. Не дей да скриваш нищо, не дей да претендираш за нищо. Остани самият себе си. Самия себе си аз принасям жертва на любовта си, а подобно на себе си и своя ближен. Поради това няма нужда да се чувства товарът на претенциите, лъжите, Измамите и лицемерностите. Просто бъди автентично сам себе си. Тъй говорят всички творци. Ала всички творци са коравосърдечни. Любовта като творчество е една изключително значима идея. Любовта не само като взаимоотношение между две статични личности, но любовта като творчески водовъртеж, любовта като танц, който е толкова бърз, на пълна скорост, че е трудно да се установи кой е влюбеният и коя е възлюбената и танцът продължава да става все по-дълбок и по-дълбок. И танцуващите изчезват, и само танцът остава. Човек може да превърне живота си в един прекрасен танц, в един творчески акт на любов. Заратустра учи на любов като най-висшата ценност. Любовта за него е Бог, любовта за него е религия. Тъй рече Заратустра. 11 глава за свещениците. И веднъж даде Заратустра знак на учениците си и отправи тези. Думи Каер Малък Метях Ето свещеници тук, и макар да са мои врагове, вие ги подминете, Милком, и с необнажен меч. Зли врагове са те. Нищо не е по-отмъстително от тяхното смирение. Единайсет лесно се окалва този, коупил ги до косне. Този, когато те зоват спасител, ги е оковал във щиги, във веригите на лъжливи ценности и фалшиви писания. Ах, де да можеше някой да ги избави от техния спасител! О, погледнете пък тези хижи, които тези свещеници са си построили. Църкви, назовават те своите благоухаещи пещери. О, тази изкуствена светлина, този спарен въздух. И то тук, дето душата не бива да излети до своя пависина, защото така повелява тяхната вяра. На колене по стълбата нагоре. Вие грешници. Кой си създаде такива пещери и стълби за покаяние? Не бяха ли тези, които искаха да се скрият, и се срамуваха от чистото небе. И чак когато чистото небе надникне през порутените покриви и огреят зевичките и червените макове порухналите зидове, аз ще обърна отново сърцето си към обиталищата на този Бог. Те назоваваха Бог онова, което им противоречеше и ги измъчваше. И наистина имаше много героична смелост в тяхното обожание и не умееха другояче да обичат своя Бог, освен като приковаваха хора към кръста по-хубави песни би трябвало те да ми пеят, за да се науча да вярвам в техния спасител. По спасени би трябвало да ми изглеждат. Неговите ученици, голи бих желал да ги видя, защото едничка красотата би трябвало. Да проповядва покаяние. От дубки се състоеше духът на тези спасители. Ала във всяка дубка те бяха настанили своята иллюзия, своя заместник, когато назоваваха Бог. Усърдно, и я прекарваха те стадото през мостчето си. Сякаш за бъдещето водеше само едно мостче. Наистина също и тези пастири принадлежаха все още към овцете. Кървави знаци пишеха те по пъппя, по който вървяха, и тяхната глупост учеше, че с кръв се доказва истината. Ала кръвта е най-лошият свидетел на истината. Кръвта отравя най-чистото учение и го превръща в заблуда и омраза на сърцата. И от още по-велики, отколкото са били тези спасители. Вие трябва, братя мои, да бъдете спасени, ако искате да намерите пътя към свободата. Тъй рече зарад устра. То е една древна история. Някакъв млад дявол идва. Ти чешком при шефа си. Той целият трепери и казва на стария дявол: Трябва веднага да се направи нещо, защото на земята един човек е намерил истината. А, веднъж щом хората познаят истината, какво ще стане с професията ни? Старецът се засмял и казал, седни да си починеш и не дей да се тревожиш. За всичко сме се погрижили. Нашите хора са вече там. Но аз идвам оттам, казал младият. Не видях и един дявол. Старецът му рекал, свещениците са мои хора. Те вече са наобиколили човека, който е открил истината. Сеге те ще станат посредници между човека на истината и масите. Ще издигнат храмове, ще напишат писания, ще интерпретират и изопачат всичко. Ще карат хората да се покланят, да се молят. И в цялата тая. Бюротия истината и да се изгуби. Това е мой стар метод, който винаги е успявал. Свещениците, които представляват религията, не са нейни приятели. Те са най-големите и врагове, защото религията няма нужда от посредници. Между теб и съществуванието има непосредствена връзка. Всичко, което трябва да научите е как да разбирате езика на съществуването. Вие познавате човешките езици, но те не са езици на съществуването. Съществуването познава само един език, и това е езикът на тишината. Ако и вие можете да бъдете в тишина, ще сте в състояние да разберете истината, смисъла на живота, важността на всичко, което съществува. И няма никой, който да ви го интерпретира. Всеки трябва да го открие за себе си никой не може да свърши работата заради вас, но това е което свещениците правят от векове. Те стоят като китайска стена между вас и съществуванието. Само преди няколко дни папата от Ватикана каза на всички католици. Непрестанно ми съобщават, че много католици се изповядват пряко на Бога. Те не отиват в изповедалнята при свещеника. Аз обявявам изповядването пряко на Бога за зрях. Трябва да се изповядвате на свещеника, не можете да се общавате пряко с Бога. Той не е дал никаква причина, защото няма изобщо никаква причина, освен тази, че свещеникът трябва да си запази професията. А самият той е първосвещеник. Ако хората започнат пряко да се обръщат към реалността, без някой да ги води, без някой да им казва кое е добро и кое е зло, без някой да им дава карта, която трябва да следват, милиони хора ще са в състояние да разберат съществуването. Защото пулсът на сърцето ни е също и пулс на Вселената. Нашият живот е част от живота на цялото. Ние не сме чужди, ние не идваме от някъде другаде, ние израстваме вътре в съществуването. Ние сме част от него, една съществена част. Просто трябва да бъдем достатъчно тихи, така че да можем да чуем това, което не може да се каже с думи. Музиката, огромната радост, непрестанния празник на битието. Веднъж, щом това започне да прониква в сърцето ни, идва трансформацията. Това е единственият начин, по който човек става религиозен, не като ходив. Църквите, които са направени от човек, не като чете писанията, които са направени от човек. Но свещениците претендират, че техните свети писания са написани от Бога. Самата идея е просто идиотска. Само погледнете в тези писания. В тях няма да намерите никакъв подпис на Бога. Ще намерите неща, за които няма причина Бог да ги пише. Хиндуистите вярват във ведите и мислят, че ги е написал сам Бог. А ведите са най-древните книги на света. Обаче никой индуист не си дава труда да погледне в тях. Ако Бог ги беше написал, щеше да съдържат нещо изключително ценно, но де, 99% от ведите са просто буклук такъв буклук, че доказва, че те не са написани от Бога. Например, молитва от свещеник. Защо Бог трябва да я пише? А молитвата е за това, че кравите му не дават достатъчно мляко. Смили се над мен, увеличи млякото в. Кравите ми и не само това. Намали млякото в кравите на всички останали. Бог ли ще напише това? Убий враговете ми и помогни на приятелите ми. И дори такива глупости като. Идват дъждовете, погрижи се цялата вода да отиде на моите ниви и да заобиколи съседната нивата, защото тя принадлежи на мой враг. Просто излей водата си на моята нива. Защо трябва Бог да пише тези неща? Всички писания показват ясни признаци, че са писани от хора, при това много глупави, примитивни хора. Така наречените свети писания дори не трябва да се причисляват към добрата литература. Те са детински, груби, грозни, но тъй като са писани на езици, които са вече мъртви, а някои и на езици, които никога не са се използвали от обикновените хора като например Ведите. Този език никога не е бил използван от обикновените хора. Той е бил езикът на учените брамини, езикът на свещениците. А те никак не са искали ведите да бъдат превеждани, защото са знаели. Веднъж, щом бъдат преведени, ще загубят цялата си святост. Хората ще видят, че тези глупости дори не са несвети. А какво да говорим за святост? Толкова много мръсотия, толкова много порнография има в светите писания на всичките ви религии, но те са написани на санскритски, който не се използва от обикновените хора, на арабски, който не се използва от обикновените хора, на еврейски, на езици като пали, пракрит. Тези езици са мъртви, а всички религии с голямо неодобрение се отнасят към това тех, ните свещени писания да бъдат превеждани на съвременните езици, които хората разбират макар че въпреки тяхната неохота, те биват превеждани. В началото са били против свещените писания да бъдат печатани, а след това да бъдат превеждани. Единствената причина е, че са знаели, че щом веднъж те се отпечатат, могат да бъдат продавани по цял свят и всеки да си ги купи. А щом бъдат преведени на живите езици, тогава колко дълго още ще можеш да криеш истината и как ще докажеш на хората, че са били написани от Бога. Писанията са направени от човека, статуите на Бога са направени от човека, храмовете и църквите са направени от човека, обаче хилядите години формиране са им придали известна святост, свещеност. А в тях няма нищо свято, нищо свещено. Свещениците мамят хората повече от всеки друг. Това е най-лошата професия на света, по-лоша дори от тази на проститутките. Проститутката поне ти дава нещо в замяна, а свещеникът ти дава само топъл въздух, той няма какво да ти даде. И това не е всичко. Винаги когато някой е постигнал истината, свещениците са срещу него. Очевидно те трябва да бъдат, защото ако неговата истина бъде призната от хората, милиони свещеници в света ще си загубят работата, а работата им е абсолютно непродуктивна. Те са паразити, непрестанно смучат кръвта на човека. От момента в който се роди детето, тъчак докато влезе в гроба, свещеникът непрестанно намира начини да го експлуатира. Докато религията не се освободи от ръцете на свещениците, светът ще си остане само с лъже религията, няма никога да стане религиозен. А един религиозен свят не може да бъде толкова нещастен. Религиозният свят би трябвало да е в непрекъснат празник. Религиозният човек не е друго освен един чист екстаз. Сърцето му е пълно с песни. Цялото му същество е готово във всеки момент да танцува. Но свещеникът му е отнел търсенето на истината. Той казва, че няма нужда да се търси, истината е вече намерена, ти просто трябва да имаш вяра. Свещеникът е направил хората нещастни, защото той осъжда всички удоволствия на света. Той осъжда светските удоволствия, за да може да възхвалява удоволствията на другия свят. Другият свят е негова фикция. А той иска човечеството да пожертва своята реалност заради една фиктивна идея и хората жертват. Заратустра не е сам в осъждането на свещениците. Гаута Мабуда е с него, Махавира е с него, Лаоц за е с него. Гаута Мабуда, Махавира и Лаоц за осъждат свещениците, но по много мек начин. Заратустра нарича нещата с истинските им имена. Той е абсолютен реалист. Той не се интересува от етикеция, от маниери, от добро възпитание. Той казва това, което е преживял като истина и веднъж даде зратустра знак на учениците си и отправи тези думи към тях. Ето свещеници тук, и макар да са мои врагове, вие ги подминете мълком и с необнажен меч. Зратустра е много прост, невинен, говори като дете. Галтама да, Буда няма да ги нарече мои врагове, той ще говори по заобиколен начин. Зратустра мрази директно. Свещениците не са врагове, само на Зратустра, те са врагове на всеки, който обича истината, който търси истината или който е намерил истината. Колкото по-близо си до истината, толкова повече свещеникът е твой враг. Ти смущаваш клиентите му, объркваш бизнеса му. За него религията е бизнес. Християнските църкви в Америка бяха против мен по простата причина, че толкова много млади мъже и жени бяха дошли при мен от тяхното лоно. Моите хора не принадлежат на никаква религия те са религиозни, а за да бъдеш религиозен, не трябва непременно да принадлежиш към някаква религия. Религиозността е едно качество, един аромат на твоето съзнание. Тя няма нищо общо с принадлежността към някаква организация с следване на фиксирани и мъртви принципи. Определени от хора, умрели много-много отдавна. Погледнато под различен ел, в името на религията мъртвите доминират над живите. Те ти диктуват как да живееш те не знаят нищо за огромните промени, които са станали след като те са умрели. Ние живеем в един напълно различен свят, в едно напълно различно време и всеки ден имаме нужда от спонтанно осъзнаване, за да отговорим на реалността. Но всеки път се проваляме, защото отговорът ни не е спонтанен. Реалността е нова, а нашият отговор е на възраст хиляди години. Провалът ни е напълно сигурен и този. Непрекъснат провал носи нещастие в живота. Ето свещеници тук, казва Заратустра на учениците си, и макар да са мои врагове, вие ги подминете мълком, не се карайте с тях. Те са много ефикасни в караницата, усъвършенствали са своите аргументи. Няма какво да правят, само спорят. По-добре е да ги подминете мълком и с необнажен меч. Не се борете с тях, защото вие сте нови. Още не сте преживели истината. Това е проблемът. Те могат да ви смутят, могат да ви отклонят. Вие не познавате истината, нито пък те познават истината, но те знаят аргументите, софистиката. Те могат да убедят умовете ви във всичко, което си поискат. Всички свещеници принадлежат към категорията на софистите. Единият от заместник-ректорите в моя университет беше световно известен. Юридически експерт. Той имаше три офиса един в Лондон, един в Делхи и един в Пекин. И непрестанно търчеше от Пекин до Делхи, от Делхи до Лондон. Той държеше в ръцете си най-големите дела – на Махараджи, на крале, на кралици, но беше пияница. Печелеше достатъчно пари и, когато се пенсионира, дари всичките си пари за основаването на университет. Така стана заместник ректор, основател на университета, който създаде. Аз се разхождах сутрин, а той беше единственият, когато срещах – при моите сутрешни разходки. Лека по лека ние станахме големи приятели и много се. Сближихме. Един ден говорех за софистиката и той си спомни едно от своите дела, което бе водил в Кралския съд в Лондон. Делото било между Махараджа, Танаджайпур и Махараджата на Удайпур. Било много важно дело. Но в нощта преди заседанието той толкова се напил, че на сутринта все още имал махмурлук той отишъл в съда, още не изтрезнял, напълно бил забравил, че трябвало да. Пледира за марахаджата на Джейпур. Всички се смаяли, когато започнал да напада махараджата на Джейпур. Привеждал страхотни аргументи, какви ли не прецеденти, всякаква юридическа поддръжка. Дори съдиите се спогледали. Какво му става на този? Той трябваше да защитава махараджата на Джейпур. Човекът който трябвало да защитава махараджата на Удайпур, не могъл да повярва на това, което става. Ами той какво щял да прави сега? Експертът бил толкова убедителен, че по време на обедната почивка, когато съдът се разпуснал, секретарят му го попитал. Какво правиш? Ти махараджата на Джейпур ли защитаваш или махараджата на Удайпур? Той отвърнал. С нощи твърде много пих. Не знам за кого трябва да пледирам, за какво трябва да пледирам, но трябваше нещо да кажа. Мислиш ли, че бях на погрешната страна? Секретарят му рекал. На напълно погрешната и ти убеди съдиите. Дори и адвокатът, който трябваше да пледира срещу теб, беше в пълно недоумение, защото ти вече свърши неговата работа. Той казал. Не се притеснявай. Значи съм за махараджата на Джейпур. Ти просто стой до мен и ме подръпвай за сакото, че да не забравя отново. Все още не съм излязъл от въздействието на алкохола. Гледам към съдията и виждам двама съдии и аз си знам, това ми е критерият. Във втората част, след обедната почивка, той казал на съдията, преди обяд аз пледирах за махараджата на Удейпур и против махараджата на Джайпур. Това беше само половината от моите аргументи. Аз подготвях почвата. Това са аргументи, те, които могат да се дадат от противната страна. Сега ще започна да оборвам всички тези аргументи, защото аз съм тук да защитавам махараджата на Джейпур и неговите интереси. Това било ново откровение за всички и дори и съдията не. Могъл да повярва, че той ще може да обори това, което по толкова ясно е установил. Но той го оборил. Се запледирал срещу себе си и спечелил делото, и това доказва, че софистиката е проститутка аргументите не доказват нищо. С малко по-добра аргументация, те могат да бъдат сринати. Ако нямаш опит, опасно е да навлизаш в къвга, в спор, в софистика, защото умът ти като няма опит, може да бъде убеден чрез аргументи в нещо, което не е истина. Съветът на Заратустра е следният. Първо придоби опит, тогава няма нужда да се. Страхуваш от аргументи, защото никой аргумент не може да обори твоя опит. Опитът ти ще има качеството на това да бъде самоочевиден. Зли врагове са те. Нищо не е по-отмъстително от тяхното смирение. Те претендират да са много смирени, но са много отмъстителни. Можете да видите, че по цял свят свещениците са вършили само едно нещо. Те са предизвиквали войни, религиозни войни, които наричат кръстоносни походи. Те са убили много повече хора от който и да било друг. В името на религията, в името на любовта в името на истината. Смирението им е лицемерие. Отмъстителността им е добре позната. Те от хиляди години унищожават единството на хората. Цялото човечество е едно, но свещениците няма да позволят това да се случи, защото ако цялото човечество стане едно, ако отхвърли тези прилагателни да си християнин или евреин, или хиндуист, или мухамеданин, свещениците ще загубят. Те имат една много добре платена професия, а не правят нищо освен да създават неприятности, бунтове сред различните религии. Зли врагове са те, нищо не е по-отмъстително от тяхното смирение. И лесно се окалва този, който ги докосне. Дори не ги докосвай, ще се окаляш дори само от контакта си с тях. Те са най-грозната и отвратителна професия на земята. Очевидно хората, които продават Бог на пазара. Един ден минавах покрай една. Църква някаква прекрасна млада жена ми помаха да спра, така че спрях колата. Тя ми връчи няколко листовки. На първата най-отгоре се виждаше прекрасна кища до планинска река с водопад, с огромни дървета наоколо и надпис. Искаш ли тази? Къща? Не ми се вярваше, че в онзи град можеше да има такава къща. Там нямаше планини, нямаше водопади, но може би не съм знаел. Тъй, че разгърнах листовката. Мястото не беше на земята, а на небесата. Повярвайте в Исус Христос и ще имате такива прекрасни къщи. Точно до Бога. Тия хора продават дори недвижима собственост в рая. И то толкова ефтино просто повярвай в Бога, просто повярвай в Исус Христос. И това е достатъчно. Този, когато те зоват Спасител, ги е оковал в вериги. Всички спасители са създали различни видове вериги. Всъщност, никой не може да спаси някой друг. Човек може да спаси себе си, но да претендира, че аз съм Спасителят. Ти просто повярвай в мен и аз ще те спася. Аз съм Спасителят, единственият истински Избавител. Това е създало затвори. Тези затвори са духовни и психологически. Ето защо не ги виждате. Иначе какво означава, когато кажеш аз съм християнин, или аз съм индуист, или аз съм будист? Това означава, че аз вярвам, че Гаута Мабуда ще бъде мой Спасител, или че аз чакам Исус Христос да дойде и да ме спаси. Ти си прекратил всяко усилие да трансформираш себе си, а това е единственият начин, който съществува за някаква трансформация. Всички тези Спасители са създали само затвори за хората, а свещениците продължават да представляват тези мъртви Спасители. Зратустра казва: Този, когато тезоват Спасител, ги е оковал в вериги. Тези свещеници са също в вериги, но поне веригите им носят пари. Другите оковани просто си губят времето в чакане. Цялото чакане е очакване на Годо, който никога не идва. Преди 5000 години Кришна обещал на индуистите: Всеки път, когато има мизерия, всеки път, когато има болка, всеки път, когато има мъка, всеки път, когато хората станат недобродетелни, аз ще идвам да ви спася. Е, какво повече иска той? Затворите са пълни с престъпници, а тези, които не са в затворите, това не означава, че не са престъпници, а просто, че не са били хванати. Хората живеят в крайна мизерия, глад, всякакви сексуални перверзии. Какво още чака? Трябва да дойде. Той няма да има по-добър шанс да спаси хората. Исус е обещал, ще дойда. Те всички са обещали. Обещанията им са се превърнали в вериги за душите ви поради техните обещания, вие не сте положили никакви усилия да промените своето същество, което е далеч по-лесно, отколкото да чакаш. Във веригите на лъжливи ценности и фалшиви писания. Наистина съм изненадан, че почти цялата земя вярва в най-различни фалшиви писания. Техният фалш е толкова очевиден, че няма защо да се доказва. Например, те всички казват, Бог създаде света и естествено е нямало свидетели. На какво основание са толкова сигурни, че Бог е създал света? Бог никъде не е оставил някакъв подпис, че аз създадох света. С ден, месец, година. Няма ни един свидетел. Те всички проповядват за Бога, но ни един човек не го е виждал. Те непрестанно говорят за рай и ад и не само говорят, но имат и карти на рая и на ада. А нямат карти на земята, на която живеят. Веднъж посетих Агра. В Агра се намира най-прекрасният архитектурен шедьовър, Тачмахал. В Агра и в района наоколо има една хиндуистка секта Радхасвами. Когато умрял техният основател, те решили да на направят нещо по-прекрасно от Тачмахъл, защото то ще да бъде построено в същия град, Фагра. Те дали достатъчно пари и в продължение на почти 100 години хиляди каменоделци работили на строежа, а завършили само приземния етаж не изглежда, че ще бъдат в състояние да осъществят цялата си мечта, но дори и от приземния етаж се вижда, че ако успеят, ще поставят тач махал на втори място. Това, което строят, ще бъде номер едно, такова велико изкуство, такава огромна резба върху мрамор. Първосвещеникът ме въведе в храма и ми показа една карта. Те вярват, че има. 15 небеса и 15 ада. Изглежда много математическо. Някой просто открадва нещо мъничко, открадва копче от дрехата ти и не върви да го хвърлиш на едно място с Адолф Хитър. Трябва да има някаква категоризация. Така че това изглежда логично. 15 Ада за различни видове грешници, като най-големите отиват в 15-я. Същото въжи и за небесата. Някой си е сторил нещо добро, но не могат да го сложат с Галтама Буда или с Исус Христос, тъй че според заслугите им. И аз погледнах. Като видя, че се интересувам от картата им, техният първосвещеник ме попита. Какво мислиш за това? Напълно правилно, отвърнах аз. Макар и да е напълно грозно. Грозно в смисъл, че Мохамед е някъде на четвъртото небе, Моисей е на петото, Исус е на шестото, Галтама Буда и Махавира са на седмото, Кабир и Нанак са на осмото. По такъв начин са ги разпределили и имената им са написали, а собственият им гуру, основателят на сектата Радхасвами, е на 15-то. -то. Там той си е сам. Бил достигнал най-висшето съзнание. А Галтама Буда е все още на 7-то, Исус на 6-то. -то. Той ме попита: Какво мислиш за категоризацията на тези хора? Съвсем правилна е: Вашият гуру е на 15-то. -то. Той ме погледна. После рече: Как може да си толкова сигурен? Сигурен съм. Защото аз съм на 16-то небе. А вашият Гуру с всички сили се стреми да влезе на 16-то, но аз няма да го пусна. Непрестанно го хвърлям обратно в 15-то. 16-то ли? Но ние никога не сме чували за 16-то небе. Дали сте чували или не, няма значение. Но ти обиждаш нашия Гуру. Не го обиждам. На всеки го според заслугите. Той е стигнал само до 15-то. И естествено, аз не искам с никой друг да деля апартамент номер 16. А нагоре вече няма нищо, така че не мога да отида по-нагоре. Това е най-високият връх, а твоят гуру трябва да си остане на 15-тия. Не ти вярвам, ти сигурно се шегуваш. А ти не се ли шегуваш? Да сложиш Гаутама Буда на 7-то, а твоят гуру, който дори не е прахът по нозете на Галтама Буда, да е чак на 15 тото -то небе. Той много се ядоса, но аз му казах, гневът нима да помогне. Целият този фалш. Ти нямаш никакви доказателства за това. Ако можеш да дадеш някакви доказателства, аз пък ще дам доказателства, че съм на 6 на десетото небе. Питай твое гуру, той много добре ме познава. Но всички религиозни писания, богословски системи, са толкова пълни с лъжи. Те трябва да са пълни с лъжи, защото истината е много проста. Тя няма нужда от писание, а се нуждае от медитативно осъзнаване. От тишина вътре в теб това е единственият храм. Всички други храмове са фалшиви. веригите на лъжливи ценности и фалшиви писания. Ах, де, да можеше някой да ги избави от техния спасител. Зратустра казва, че някой би трябвало да ги спаси от техните спасители. Но е кажи нещо против който и да е фалш. И веднага ще си създадеш врагове. Аз не съм сторил нищо лошо на никого. Аз съм си създал милиони врагове по целия свят, просто защото съм посочвал фалшивите твърдения в техните писания, и те не са в състояние да ги защитят. Неспособността им да ги защитят се превръща в гняв, ярост, враждебност. Нула. Погледнете пък тези хижи, които тези свещеници са си построили. Църкви, назовават те своите благоухаещи пещери. Нула. Тази изкуствена светлина, този спарен въздух. И то тук, дето душата не бива да излети до своята висина. Защото така повелява тяхната вяра, на колене по стълбата нагоре. Вие грешници. Всяка религия унищожава достоинството на човека, нарича 80 грешник. Наместо да дадат на човека достоинство да го направят по-прекрасен и по-истинен, да го направят един бог на земята, те са превърнали цялото човечество в тълпа от грешници. Всичко, което трябва да правите е това. На колене по стълбата нагоре. Вие грешници. Това те наричат обожаване, това те наричат молитва. Това не е нищо друго, освен самоубийство. Унищожаваш себе си, своята самооценка в собствените си очи, своето самоуважение, своето достоинство. Ти си най-високата еволюция в съществуването. То се е надявало и мечтало ти да достигнеш дори още по-високи състояния на съзнанието. Съществуванието мечтае вътре в теб да стане свръхчовек, но тези свещеници са създали свръхгрешници. Кой си създаде такива пещери и стълби за покаяние? Не бяха ли тези, които искаха да се скрият и се срамуваха от чистото небе? Има ли нужда от всички тези църкви, храмове, синагоги? Не. Ели целият този свят, цялата вселена е един прекрасен храм. Пълното със звезди небе през нощта. Денят, изпълнен с слънчева светлина, пеещите птици, съвтящите цветя, каква по-голяма красота можеш да създадеш? Тази обширност е твоята свобода. Когато си окован от фалшиви идеологии вътре в църквата, ти не си нищо друго, освен един затворник. И чак когато чистото небе надникне през порутените покриви, огрее тревичките и червените макове порухналите зидове, аз ще обърна отново сърцето си към обиталищата на този Бог. Зратустра казва, че цялата тази вселена е храм на Бога. Всичко живо не е друго, освен божествено. Всичко е свято, нищо не е скверно. Дуализмът е създаден от свещениците, а дуализмът между светското и свещеното е създал и дуализъм вътре в теб, между тялото и душата. Той е създал едно шизофренично човечество. Всеки е раздвоен. Докато не станеш едно, Една дълбока хармония и съгласие няма никога да чуеш. Небесната музика, която е единственото доказателство, че светът не е лош, че светът е жив. И то не е само жив, но съзнателен, и не е само съзнателен, но в непрекъснато. Творчество. Християните казват, че Бог е създал този свят за 6 дни, а на седмия ден в неделя си починал. И той все още си почива. Понеделникът му още не е дошъл. Този свят, тази обширна вселена, която няма граници, е в един непрекъснат процес на творчество, тя все още се създава. Кой казва, че творението било завършено за 6 дни? И защо трябва да се завърши за 6 дни? Нищо не изглежда да е. Завършено всичко расте. Човешката интелигентност расте, съзнанието расте. През тези 6 дни Бог не създал зарад устра, Бог не създал Гаута Мабуда, Бог не създал Исус Христос. Те са едни по-високи еволюционни стъпала. Зратустра казва, че ти си само един мост към пристигането на свръхчовека. Ти не си същество, а само. Ставане. Това, че човекът е ставане, изглежда толкова рационално, толкова истински вярно. Всичко, което е станало съвършено, умира, защото няма възможност за никакво израстване. Той е изчерпал у себе си, напълно се е изразходвало. Животът трябва да си остане ставане, а не съществуване. Той трябва да продължи да прогресира, да докосва небе след небе, връх след връх. Те назоваваха Бог, онова, което им противоречеше и ги измъчваше. И наистина имаше много героична смелост в тяхното обожание. Заратустра има едно много фино чувство за хумор, което е за мен качество на истински религиозния човек. Един истински религиозен човек не е сериозен, той е игрив и има страхотно чувство за хумор. Той казва: Те назоваваха Бог онова, което им противоречеше и ги измъчваше. Ако Бог беше Творецът на света, защо? Тогава има толкова много нещастие. Защо тогава хора умират от глад? Да не би Бог да е забравил за Вселената, която Той е създал. Ако Бог е създал Вселената, значи Той е отговорен за нея, за всички грешници за всички престъпници, защото Той е създал семената на престъплението и семената на греха, иначе откъде са дошли те? Той е единственият творец. Ако човек убие някого, кой създава желанието за убийство? Ако човек изнасили някого, кой създава желанието за изнасилване? Щом Бог е единственият творец, значи Заратустра е прав. Те назоваваха Бог онова, което им противоречеше и ги измъчваше. И продължава да им противоречи и да ги измъчва. Кой тогава е отговорен за ядрените оръжия? Кой е отговорен за Адолф Хитлер и за Втората световна война? Кой е отговорен за 50 милиона жертви през войната? И кой ще бъде отговорен, ако се случи Трета световна война и целият живот на тази прекрасна планета бъде унищожен? Бог трябва да поеме отговорността, щом Той е Творецът, значи Той трябва да бъде и унищожителят. Този извод е ясен. И наистина имаше много героична смелост в тяхното обожание. А идиотите все още се покланят на Бога. Те са истински герои. Имаше много героична смелост в тяхното обожание да обожаваш един Бог, който пречи на собственото си творение, Адам и Ева, да придобие мъдрост, да придобие вечен живот. Свещениците все още продължават да го обожават, а хората продължават сляпо да следват свещеника. Той просто се смее на глупостта им. И не умееха другояче да обичат своя бог, освен като приковаваха хора към кръста. Повече хора са били убити в името на Бог, отколкото в което и да било друго име. Странен бог, странен творец, странни са и представителите му, цялата дейност, на които се състои да убият човека, да унищожат човека. Странни са тези така наречени религиозни проповедници, цялото учение на които се състои Б отречението от света, а Бог създаде света. Не виждате ли противоречието, щом Бог е създал света? Значи да се отречеш от света, означава да се отречеш от Бога. Георгий Гурджиев е казвал, че всички религии са против Бога. Това е било и шега. Той казвал, че всички са против Бога, защото всички те учат, отречи се от света. Горкият Бог е създал света за 6 дни. И толкова се уморил, че Неговият. Понеделник все още не е дошъл. От тогава не са го виждали. Може би напълно се е изразходвал и е свършил. В неделя отишъл да спи и никога вече не се е събудил. А тези хора продължават да проповядват. Отречи се от света. Да се отречеш от света означава да се отречеш от Бога. Защото светът е негово творение. По-хубави песни би трябвало те да ми пеят, за да се научат да вярвам в техния Спасител по-спасени би трябвало да ми изглеждат неговите ученици. Те не. Изглеждат спасени. Погледнете само учениците на така наречените религии. Отидете и вижте джайнистките монаси. Очите им не показват никаква интелигентност, лицата им не блестят от светлина и слава. Те се самоизмъчват, в това се състои. Дисциплината им. А когато се самоизмъчваш, не можеш да бъдеш прекрасно цвете. Всички религии, като погледнете папата, чувствате ли той да има нещо? Божествено, някаква божествена аура. Предишният папа беше хомосексуалист. Хомосексуализмът божествен ли е? Може би, защото християнската троица също прилича на гей групичка, Бог отец, Бог син и някакъв особняк. Светият Дух. Няма дори една жена. В продължение на векове папите са изгорили хиляди жени, осъждайки ги като. Вещици. Какъв им бил критерият да решат коя е вещица? Сега няма изобщо никакви вещици. Те се появили изведнъж и изведнъж изчезнали. Никакъв критерий нямало. Всеки можел да направи донос до папата. Папата назначил специален съд. Просто по подозрение, че някоя жена приличала на вещица. Всеки мъж би могъл да я заподозре. Не се искали никакви причини. Жената незабавно била хваща не измъчвана толкова много в продължение на цели дни, държана гладна, жадна, биелия. Те изобретили машини за измъчване и накрая, тъй като това изглеждало. Като единствен изход за нея да се отърве от мъченията, тя трябвало да признае, че е вещица. Признанието й било единственият критерий. А признание можеш да. Получиш от всеки, ако го измъчваш достатъчно и няма изход за него. Те й диктували какво да каже в съда, че била вещица и че имала сексуална връзка с дявола. Дяволът не съществува, но жената е трябвало да каже това в съда, иначе мъчението започвало от начало. Веднъж, щом признаела в съда, че била вещица и че имала сексуален контакт с дявола, това задоволявало съда. Нямало нужда от никакви други доказателства. Присъдата била проста. Жената трябвало да бъде изгорена жива на сред града. Така че всеки да види какво се случва, ако правиш секс. Дявола. Хиляди жени били просто изгорени и за това са виновни папите. Тези папит не показват никаква радост, никакво блаженство, никакво творчество, никаква тишина. Да, те не спират да вършат глупости, да целуват земята. Когато този полски папа дойде тук, на летището в Делхи, той целу на земята. Аз казах, той за първи път вкуси от хиндуистката религия, защото тук цялата земя е покрита с. Кравешки тор, лайна от свещена крава, но като целуваш земята, ти само показваш простотията си и нищо повече. Заратустра казва, по-хубави песни би трябвало те да ми пеят, за да се научат да вярвам в техния спасител. Те трябва да покажат, че са спасени, че са събудени, че са освободени. По-спасени би трябвало да ми изглеждат неговите ученици, но не такъв е случаят, те изглеждат все повече и повече поровени. Голи бих желал да ги видя, защото едничка красотата би трябвало да проповядва. Покаяние. Защо трябва да се крият? Те би трябвало да се покажат голи, но открито. Няма какво да крият. Но смятате ли, че този поляк, ако се появи гол, ще изглежда красиво? Той ще прилича на карикатура, разбира се, нарисувана не от велик художник – а просто от някакъв любител, карикатурист. От дупки се състоеше духът на тези спасители. Ала във всяка дупка те бяха настанили своята иллюзия, своя заместник, когато назоваваха Бог. Ако някой се вгледа с увеличително стъкло в живота на Исус или на Галтама Буда, или в живота на Махавира, или на който и да е друг основател на религия, ще намери много дупки в него, защото никой не е съвършен те са запълнили тези дубки с иллюзия, с техния заместител, когато те са нарекли Бог. Бях чул, че в рая Моисей и Исус отишли заедно за риба. Исус попитал Моисей. Наистина ли е вярно, че си разделил морето и си направил път за своите хора? Моисей отвърнал. Доколкото си спомням, вярно е. Исус помолил. Можеш ли пак да го направиш? Не съм сигурен, но ще опитам, рекал Моисей. Той се опитал, и разделил езерото на две части. Исус се изумил и възкликнал. Имаш чудесна памет. Ами ти, попитал Мойсей. Чувах, че си ходил по водата. Можеш ли сега да го направиш? Исус отвърнал. Мога да опитам. Доколкото си спомням, ходех. И той излязал от лодката и почнал да потъва. Мойсей трябвало да го издърпа обратно. Попитал го. Какво стана, сине мой? Исус рекал. Забравих нещо. По това време нямах дубки в ходилата си. Те всички имат дубки и работата на техните свещеници е непрекъснато да запълват тези дубки с благочестиви истории, измислици, митологии, всякакви лъжи, чудеса. Усърдно и с подвиквания прекарваха те стадото през мостчето си. Сякаш за бъдещето водеше само едно мостче. Ето къде Заратустра не може да бъде поставен в една категория с никой друг мистик. Той казва, че има много мостове към бъдещето. Животът е многоизмерен. Наистина също и тези пастири принадлежаха все още към овцете. Те само претендират, наричат себе си пастири, но принадлежат към същата тълпа, както и овцете, защото не осъзнават един прост факт, че към бъдещето водят много мостове. Човекът има толкова много потенциални възможности, ти. Той може да се превърне в толкова много различни видове свръхчовек. А в света ние ще имаме нужда всеки свръхчовек да бъде уникален, така че разнообразието и красотата, която разнообразието носи, да останат живи на Земята. Ако всички станат съвсем еднакви, животът ще се превърне в отечение. Кървави знаци пишеха те по пътя, по който вървяха, и тяхната глупост учеше, че с кръв се доказва истината. Ала кръвта е най-лошият свидетел на истината. Кръвта отравя най-чистото учение и го превръща в заблуда и омраза на сърцата. Но в продължение на хиляди години кръвта е била единственият аргумент. Който е успял да ти обсече главата с савета си, е доказал, че неговата религия е права. Савета не може да бъде аргумент, но е била аргумент в продължение на хиляди години. Това показва как свещениците са спирали израстването на човека, по всякакъв начин са препятствали полета му. В откритото небе. Те не са допускали свободата. И от още по-велики, отколкото са били тези Спасители. Вие трябва, братя мои, да бъдете спасени, ако искате да намерите пътя към свободата. Всичко, от което имаш нужда, е да намериш пътя към пълната свобода, свобода от всякакво психологическо и духовно обвързване, и ти самият ще се превърнеш в свой собствен Спасител. Ще бъдеш един далеч по човек, отколкото всички твои Спасители някога са били. Тъй рече Заратустра. 23-то римско глава нощна песен. Нощ е. Сега говорят по-високо всички бликащи извори. Сищо и моята душа е бликаш извор. Нощ е. Едва сега се пробуждат всички песни на влюбените и моята душа е песен на влюбен. Нещо неотолено, неотолимо има в мене. Той иска да заговори. Жажда за любов има в мене, самата тя говори с езика на любовта. Светлина съм аз, Ах, де да бях нож, но това е моята самотност, че съм опасен от светлина. Ала аз живея в собствената си светлина, аз поглъщам отново пламъците, лумнали от мене. Аз не познавам щастието на получаващия. И често съм си мечтал за това, че кражбата е сигурно по-благословена от получаването. Това е моята бедност, че ръката ми нивга не почива от даване на дарове. Това е моята завист, че виждам чакащи очи. И светли нощи накопнеш. Къде изчезна сълзата от окото ми и цъвтежат на сърцето ми? О, самотност на всички дарители. О, мълчаливост на всички светещи. Много слънца, кръжат в пустото пространство. На всичко тим, но те говорят със своята светлина. По отношение у мене те мълчат. Нощ е. Ах, защо трябва да бъде светлина? И жажда за нещата от нощта и самотност. Нощ е като извор от глабините блика от мене желанието ми желая да говоря. Нощ е. Сега говорят по-високо всички бликащи извори. Също и моята душа е бликащ извор. Нощ е. Сега се пробуждат всички песни на влюбените. И моята душа е песен на влюбен. Тъй пееше Заратустра. Заратустра е повече поет, повече певец, повече танцор, отколкото което и да било просветлено същество, някога е било. Дори и прозата му е поезия, дори и сълзите му са чиста радост, дори и тишината му говори и говори това, което не може да бъде казано. Всичките му движения, всичките му жестове са на танцор, толкова изпълнени с грация, толкова изпълнени с красота, че той изпъква като несравним в дългата история на човечеството. Той не вярва в Бог, но казва: Мога да повярвам в Бог, ако Той е способен да танцува. Той вярва в танца на живота, той вярва и в песента, от която е направена цялата вселена. Той е напълно различен вид човек от тези, които сте свикнали да познавате като светци, мъдреци, Божии посланици, пророци, месии. Той е твърде човешки, за да претендира за цялата тази глупост и е твърде горд, че е човек, за да бъде пророк или месия. Той е до толкова осъществен като човешко същество, че дори и един Бог няма какво да му даде той прелива от любов, прелива от споделяне, прелива от мечти, най-великите мечти, които някога са били мечтани, мечти на човешки същества, преминаващи през метаморфоза и ставащи свръхчовеци, отиващи отвъд всичко, което е животинско в човека, отиващи отвъд всичко, което е долно и грозно, достигащи до висините на чистото съзнание, до блаженството, екстаза и Творчеството. Такъв човек е най-рядък от редките. Всяка негова дума е толкова пълна с красота, че дори 25 века не са в състояние да отнемат тяхната свежест, тяхната оригиналност. Той не е наследен от никой, той все още си остава сам в огромна. Чистота и екстаз и може би ще си остане без пътник. Такава е неговата извисеност. Еверест не може да има другари. Нощ е сега говорят по-високо всички бликащи извори. Също и моята душа е бликащ извор. Имало е велики люде, които са се молили душите им да пре, минат от тъмнина към светлина, от смърт към безсмъртие, от неистина към истина. Зратустра е един от тях. Той е способен да трансформира самата тъмнина в едно. Ново измерение на съществуването. Няма нужда да се създава противоречие между тъмнината и светлината, между деня и нощта. Денят има своя красота, но и свои. Недостатъци. Светлината е винаги повърхностна, тя няма дълбочина. Светлината е винаги зависима, зависима от някакво гориво, и когато се свърши горивото, и светлината се свършва. Светлината е причинена, тя е следствие. Дори и великото Слънце, което ни дава светлина в продължение на милиарди години, е устаряло и с всеки ден резервуарът му се изпразва все повече и повече. Учените казват, че може би след няколко милиона години то ще изразходва цялото си гориво, цялата си енергия. То ще се превърне в тъмна звезда и в момента, в който Слънцето стане тъмно, животът на тази планета ще изчезне незабавно. Той зависи от Слънчевите лъчи, той се подхранва от Слънцето. Денят има своите красоти, своите сутрини, събуждането на дърветата и на птиците. Денят има свой живот. Но няма нужда да се избира между деня и нощта, защото нощта има своя красота, своя истина. В тъмнината има тишина, сравнена с тишината на тъмнината, светлината е много, бедна. Тишината притежава дълбочина, огромна дълбочина, а тишината на нощта не е тишината на гробището. Тя е тишина, пълна с песни, с много песни. Звездите имат свои песни, свой танц луната има своя песен, свой танц. И дори земята, обгърната от тъмнина, не е мъртва. Тя е напълно жива. В нея има музика. Този, който има уши, може да я почувства. Вятърът, който преминава през Боровата гора, носи своите. Песни и водата, която слиза от планините, също носи своя танц. Заратустра искат да има и двете. Когато можеш да имаш и двете, защо да създаваш противоречие? Водиме от тъмнина в светлина, означава, че се страхуваш от тъмнината, че все още си дете. Водиме от тъмнина в светлина не е нищо друго, освен една ориентирана към страха молитва, иначе нощта е почивка, релаксация, обновление, подготовка за следващия ден. Тя отнема цялата ти умора, отнема целия прах, който се е събрал през деня и на сутринта ти си отново млад, отново свеж, отново готов да създаваш нещо. Но ти получаваш тази свежест, тази младост, тази енергия в отробата на нощта. Именно през нощта са се случили всички велики мечти и сънища на човечеството. Може да им трябват стотици години да се осъществят, но всичко, което е станало реалност, е дошло при човека първо само като сън. Нощта не е само отробата, където ти обновяваш живота си, но също и отробата, където получаваш сънищата за твоя бъдещ прогрес. Заратустра не иска никога да избира. Неговото послание е посланието на неизбиращото осъзнаване, животът на неизбиращото осъзнание, който се наслаждава на всичко, което съществуванието ти осигурява. Защо да се хващаш за светлината? Защо не изследваш красотата и на тъмнината? Защо да се държиш за живота? Защо не се впуснеш в приключение в непознатите земи на смъртта? Тези, които се молят. Боже, водини от смърт към живот, сигурно са обсебени и дълбоко оплашени. А този, който се страхува от смъртта, не може да живее живота си в пълнота, защото смъртта не е отделна от живота, точно както и тъмнината не е отделна от светлината. Заратустра няма да избира. Заратустра ще се наслаждава и ще пее песента на деня, песента на нощта. Той ще танцува на слънцето в ран на утрин и ще танцува също и в звездната нощ. Нощ е, сега говорят по-високо всички бликащи извори, защото всичко става тихо. Птиците са отишли да спят, животните са отишли да спят, хората са отишли да спят, пазарищата ги няма. Една огромна тишина е слязла върху цялата планета, сега дори и шепотът звучи по-силно. Нощ е, сега говорят по-високо всички бликащи извори. Също и моята душа е бликащ извор. Нощ е, едва сега се пробуждат всички песни на влюбените. И моята душта е песен на влюбен. Това е нещо, в което трябва да се навлезе дълбоко. Любовта има някакви дълбоки корени в нощта. Може би в тъмнината е по-лесно да оставиш личността си на страна, да оставиш маската си на страна, да бъдеш гол, автентичен и истински. Може би в тъмнината е по-лесно да се стопите, да се слеете един с друг, да забравите аз и ти. През деня е малко по-трудно. На светло имаш нужда от своя. Грим, от своята маска, искаш да покажеш себе си по най-добрия възможен начин. Искаш да скриеш всичко, от което се страхуваш. Ако хората разберат за него, може би няма да те харесват, няма да те обичат, няма да те приемат. Нощта ти дава. Свобода, която денят ти отнема. Изглежда уместно това, че любовта се корени в нощта. Нощ е. Едва сега се пробуждат всички песни на влюбените фалшивите личности, изчезват и истинските индивидуалности, без никакъв страх, че ще се изложат на показ, напълно голи в тъмното, могат да оставят на страна своята сериозност и да. Бъдат игриви. А докато влюбените не започнат да си играят като деца, любовта ще си остане много повърхностна и безсмислена. Докато любовта не се превърне в невинна игра и забавление и смях, Песен, танц. Тя не е любов, а е някаква пазарна стойност, стока, която може да бъде показвана, която може да бъде купувана. Само в тъмнината ти си наистина сам себе си. Не се страхуваш вече от обществото и от тълпата, защото в тъмнината няма тълпа. Ти си сам. Няма общество. Няма религия. Няма църква. Няма свещеници. Няма глупаци. Тъмнината ти дава свободи тази свобода, която се случва само тогава, когато си напълно сам. Само в тази самота влюбените могат да пеят, да се наслаждават. Само в тази тъмнина умът спира да бърбори, спира да спори, дава възможност и на сърцето да се изкаже. Песента на любовта не е нищо друго, освен песента на сърцето. И моята душа е песен на влюбен. В тишината на тъмнината ще откриеш и своята душа, защото тя не е от ума. Тя е по-дълбока дори от сърцето, но сърцето е мост. Ако можеш да пееш песен на любов, ти не си далеч от звука на твоята душа. Тя е много близо. Любовта и душата ти са съседи. Нещо неотолено, неотолимо има в мене. Той иска да заговори. Жажда за любов има в мене, самата тя говори с езика на любовта. Светлина съм аз, ах, де да бях нощ, но това е моята самотност, че съм опасен от светлина. Ала аз живея в собствената си светлина, аз поглъщам отново пламъците, лумнали от мене. Аз не познавам щастието на получаващия. И често съм си мечтал за това, че кражбата е сигурно по-благословена от получаването. Зратостров все отново и отново подчертава факта, че да дадеш нещо на някого означава да нараниш гордостта му. Поради това, даването трябва да бъде много премерено, много изкусно не трябва да даваш по такъв начин, че да унижаваш другия, но това е което се случва. Хората всъщност не искат да дават, те искат да унижават. Даването е просто извинение да нараниш гордостта на някого. Това е грозно и нечовешко. Даването има нужда от голямо сърце и от голямо изкуство. Трябва да се дава по такъв индиректен начин, че получаващият да не чувства никакво унижение, но тъкмо обратното, да чувства голяма любов. Да чувства, че го приемаш. Да чувства, че когато си му давал, ти си се наслаждавал повече, отколкото когато си получавал. Да чувства, че не той ти е длъжен, а ти си му задължен. Човек трябва да дава по-такъв начин, че да окаже уважение и да издигне другия. Аз не познавам щастието на получаващия. Заратустра казва, аз съм беден в смисъл, че не познавам щастието да получаваш. Тъй като съм до такава степен осъществен, че нямам нужда от нищо. До толкова цялостно съм завършен, че няма как някой да. Ми даде нещо. И от тук. Аз не познавам щастието на получаващия. И често съм си мечтал за това, че кражбата е сигурно по-благословена от получаването. Не познавам радостта от получаването, но съм виждал хора да получават неща. Виждал съм как се наранява гордостта им, как се унищожава достоинството им. Те биват превръщани в просяци. Ето защо често съм си мечтал за това, че кражбата е сигурно по-благословена от получаването. По-добре да крадеш, поне достоинството ти ще бъде спасено. Той казва това не за да проповядва кражба. Казва го, за да те накара да осъзнаеш, че всеки път, когато даваш нещо на някого, трябва да даваш много предпазливо и много внимателно. Давай така, като че ли даването е твоя нужда, а не е нужда на получаващия, като че ли ти си обременен. И е много мило от страна на получаващия, че те разтоварва. Това е моята бедност, че ръката ми нивга не почива от даване на дарове. Той има толкова много, че непрестанно дава своята любов, своята мъдрост, своите оригинални прозрения, обаче казва: Това е моята бедност, не се обиждайте. Като ви давам нещо, аз не се опитвам да докажа, че съм богат. Просто доказвам своята бедност. Това е една много странна идея, но много важна когато сезонът на дъждовете дойте и дъждовните облаци се надвесят над те пълни с вода, те искат да се излеят, не защото са загрижени от жадната земя, но защото са прекалено натоварени с вода и тя става все по-тежка и по-тежка. Те се изливат заради този товар, заради тази натежалост. Това е тяхната бедност, че те не могат. Да поемат повече, твърде малки са капацитетът им е твърде малък, те твърде рано. Се натоварват. Ето как всеки даващ трябва да мисли. Едва тогава всичко, което той дава, ще се дава от любов, инак това няма да е добродетел, а грях. Това е моята бедност, че ръката ми нивга не почива от даване на дарове. Това е моята завист, че виждам чакащи очи и светли нощи накопнеш. Той определено е. Много уникален в това, че вижда нещата от такива аспекти, от които никой никога не ги е виждал преди или след това. Той казва, аз завиждам на очи пълнис, очакване. И още, аз завиждам на просяците, защото те не нараняват никого, като получаваш, как можеш да нараниш някого. Получавайки, те не могат да осъществят своето его. Аз завиждам, но какво може да направи зарад устра? Той е толкова пълен и толкова преливащ от любов и светлина, че няма друг избор. Ето защо казва, беден съм. Той няма какво да направи, той трябва да споделя. Кабир, един от най-беликите мистици на Индия, има прекрасни изречения, които са подобни. Той казва: когато дървото твърде много на тежи от плод, клоните му започват да се огъват надолу, започват да докосват земята, те са твърде тежки, за да могат да застанат така гордо, така егоистично, както са стоели. За първи път, богатството им ги прави смирени богатството им ги кара да се снижат към земята. Те молят някой да вземе плодовете им, за да станат безтегловни и отново да могат да се извисят в небето. Кабир казва, същото е и положението на този, чието са «Щество е станало зрял плод, той става смирен, става беден, готов е да споделя с, когато и да е. Той не пита дали заслужаваш или не, всичко, което той иска, е да се изпразни. Но проблемът с духовното израстване е в това, че колкото повече даваш, толкова повече имаш. Ти непрестанно даваш, но от някакви непознати извори чашата на живота ти непрестанно прелива, твоето даване никога не я изпразва. Къде изчезна сълзата от окото ми и цъфтежит на сърцето ми? Нула самотност на всички дарители. Нула мълчаливост на всички светейки. Къде изчезна сълзата от окото ми и цъфтежът на сърцето ми? По пътя има моменти, точно като ден и нощ, като живот и смърт. В един момент ти си толкова пълен, че можеш да даваш на целия свят. Благословен си с толкова много, че не можеш да си представиш дали някога ще можеш да се изпразниш. Колкото и много да даваш. Непрестанно, все повече и повече благодат идва при теб. А след това идва нощта и изведнъж дори и сълзите от очите ти изчезват и цветята в сърцето ти изведнъж ги няма. Ти си не само празен, но изведнъж си станал пустиня, а само преди миг е имало градина, само преди миг изворът е бликал с пълна сила. Но човек трябва да научи красотата и на тези моменти. Когато загубиш пътя, дори очите ти изсъхват и сърцето ти вече не цъфти. Нула – самотност на всички дарители. Нула – мълчаливост на всички светещи. Какво се е случило с мен? Много слънца, кръжат в пустото пространство. На всичко тъмно те говорят със своята светлина. По отношение на мене те мълчат. Изведнъж цялата вселена, сякаш е престанала да ми говори, а само преди Мике. Имало такъв диалог, такова дълбоко общение. Мистиците наричат това тъмната нощ на душата. Човек трябва да я наблюдава в тишина, това също ще отмине. Скоро отново ще има пролет. Но когато за първи път това се случи, изглежда, сякаш живееш в някаква иллюзия. Цялата красота, всички звуци, всички танци, ти сигурно сънуваш. Когато всичко изчезне, но това е естеството на съществованието, то балансира всичко, иначе животът ще се превърне в хаос. То е космос, защото всичко е балансирано. В един момент има песен, в следващия нищо не расте в теб човек трябва да наблюдава и двете, да обича и двете, да се наслаждава и на двете, да ги разбира като две страни на една и съща. Монета. В това разбиране е върховното събуждане, в това разбиране е просветлението. Нощ е «Ах, защо трябва да бъде светлина» и жажда за нещата от нощта и самотност. Нощ е «Като извор от глабините блика от мене желанието ми желая да говоря». Нощ е сега говорят по-високо всички бликащи извори. Също и моята душа е бликащ извор. Нощ е. Сега се пробуждат всички песни на влюбените. И моята душа е песен на влюбен. Човек трябва да научи, че съществуванието е диалектика. Това, което изглежда противоречие, не е противоречие. То е взаимно допълване, то е абсолютно. Необходимо. Ако човек не спира и вечно танцува, танцът ще го убие. Ако човек непрекъснато пее, песента ще се превърне в лудост. Танцът също иска почивка. Песента също се нуждае от почивка. И когато не чувстваш в себе си никаква песен и никакъв потик към танц, радвай се, че в тази празнота растат семената. Скоро ще има песни, далеч по-добри, отколкото си познавал преди. Скоро отново ще има танц, далеч по-велик, отколкото някога си мечтал. Но чакай, Ключовата дума е да чакаш и да наблюдаваш. Веднъж, щом осъзнаеш колелото. Ние на изток сме го нарекли колелото на живота и смъртта. Думата за свят на изток е джагът, а джагът означава колело. Това, което непрестанно се движи. Една спица се издига и слиза, друга спица се издига и слиза. Сутринта не е просто началото на деня, тя е също и началото на нощта. Вечерта не е само началото на нощта. Тя е също и началото на деня. В момента, в който разбереш това, ще разбереш най-голямата тайна на всичко. Тъй пееше зарад устра.